Здравейте, аз съм Тото, вие гледате Три Тото в моя YouTube канал. Абонирайте се от сега. И после може на края на епизода, ама ще мине ново време. Предполагам, ще мине наистина ново време. Та абонирайте се. Линк за Тото на живо в Театър Театро има долу в описанието. Отидете и си купете билети. Така. И за турнето има долу. Точно така. Продават се билетите. Забрах какво ще я кажа. С две на две. Днес мой гост е най-близкото нещо, според мене, и така ще си остане завинаги, до Татяна Лолова. Една жена, която обожавам. И сега на гости ми е една друга жена, която обожавам. Нямам търпение. Дами и господа, днес мой гост е... Мале, какво ще я да кажа? Албена Михова! Бени, първо много ти благодаря, че прие да ми дойдеш на гости. Благодаря ти аз. Отново време искам да се срещнем на живо. Ние сме се срещали при Митко Рачков, но не сме имали възможността да си говорим. Тогава, ти даже сам такава срачкама, тогава много-много не можахме да си говорим. Да, не можахме. Ти беше много отворен там и аз казвам, този е много близък, тук няма да се занимавам с него. Имаше. Много близък с хората. Да, ти там... гледам така, се облега, тук е това, онва, и аз казвам, аз съм начи толкова далеч от тази близост, викам тук. Не, те, просто... И аз се дистанцирах просто. Абе, стига. Момчета там, които снимат, нали, операторите, такова, те снимат и с мене. И аз си ги познавам. Да. И те, като се видяхме там, и здрасти това, здрасти това, и си обелихме 50 думи. Знаеш какво? Нищо не знам за теб от от 10-то. 1900. Ами да, аз съм от 900-та. От къде си родом? Аз съм от Варна. А, така. А, виж. Бивша гимнастичка. Да, виж какво хубаво бархетно такова имам. А, виж сега, ти сега видя... Пенюарче. По пенюар играехме навънка. Майка ми като ме видя, че съм излязла с пенюарчето, беше страшно. Това е сестричка моя. Да. А другите са комшийчета, които бутахме сестра ми с количката по стадиончето пред блок. Много хубаво стадиончето. Това във Варна? Да. Стадионче пред блока, къде сте живели? Да, ама вече е застроено, това исках да ти кажа. А училището ми е зад гърба. То е срещу блока ми, училището. И си учил. Има едно стадионче, да. Много приятна така местност. Так. Много хубаво детство. Кое това учиш? Как се казва? Едно време беше Жечка Карамфилова. Знаеш, имаше патриоти много. Жечка Карамфилова. Сега се казва Черноризец Храбър. Е, пак и патриот. Хубаво е, да. Даже сега днес ми се обадиха, между другото, да ме поканят за годишнина на училище, което никога не е било до момента. Колко години? Ще прави 100? Не. Да, някъде. Защото на мен ми се обаждаха сега за 100 годишнина на училището, което съм започнал. Много е старо и нашето. Ще погледна на данните, не мога да ти кажа толкова да не сгреша, но... Черноризец Храбър. То до кой... Много се зарадвах, че така... И ти какво ще идеш ли са? Ще отида, ма той е чак ноември. Е, обаче те от сега ме ангажират, за да съм си го планувала. Викам, добре. Ма искат ли нещо от тебе? Реч, примерно, може би ще искат реч, да. Да кажа нещо. Да, аз мога да разкажа много неща за училището. Верно? Да, и за дейностите. А защо много неща мога да разкажа за училището? Защото съм показвала ведрина, например. Мале, който за късне и за училище тогава горе показва ведрина. Да, и цялото училище по тебе, повтаря. Да. И аз мале. Викам дано да не закъсне повече и повече не закъснявах. Един път си закъснява само. И да. Аз съм от... Не съм от била от лишичка съвсем 6-6-6-6. Аз съм 5-0-0, ми е най-добрия успех. О, браво. Тоест, до там съм стигала най-долу. Надолу не съм стигала. Слава. Ама по-нагоре шестици колко искаш? Тя майка ми много ме така следеше да съм добра ученичка и много се грижиха за това. Те бяха актьори, моите родители, ето ги. Yeah. Виж как приличам на тях, значи съм тяхно дете, защото около мен имаше много осиновени деца и аз бях се притеснила по едно време да не съм осиновена. Но като гледам, не. Да, те са актьори, той е драматичен актьор, беше баща ми, майка ми куклена, а аз станах куклена актриса, но играя в драматичен театър. Да. Виж какви, да. Ама баща ти е един от основателите на сатирата. Също. Което да, е... Първо тук е бил, да. Това за мен е уау. И сега и аз играя там. И да ти кажа, и сина ми започна да играе в сатиричния театър. Мартито! Да. И аз имам чувство, че той ни помага просто ние да останем тук. И то тук в доброто място. Ти вярваш много в тия неща, нали? О, и аз да, вярвам много. Да, вярвам, знаеш, ако искаш да кажеш нещо за това, не се срамувай пред мен, аз много вярвам. Не, аз вярвам, даже онзи ден сънувах баща си. Никога не съм го сънувала. А аз съм вече на едни години, когато той почина преди 38 години. Всъщност вече съм без него. Под майка ми са 40. Да. Смятай колко отдавна не съм имала родители. И го сънувах, и не го сънувах добре. И се оказа, знаеш ли защо съм го сънувала? Той ми е напомнил. Аз не знам какво си сънувала. Сънувах да него. Знам, че не е добре. И не изглеждаше добре. Нещо беше... А, той съм я искал. В някакво място, където беше изчистено, не беше. И повикам, Боже, защо го сънувам сутринта, ставам и викам... на 13-ти. Задушница. Не, на 10-ти той имаше рожден ден. Просто съм забравила да подам на този ден. Ау, не. А те чакат тези неща. Да. И това е много важно да не забравяш.
И какво, какво направи? Направи много нещо. Добре се подготвил. Тук играе ролята на Регано. Тук казва прословутата рецепта, а сега ще ви кажа как се правят сладки с бадемови да. Ядки. Да. Така казва точно. Си спомням, аз бях много малка, ма помня много неща от тяхното време. Ми разказвай ми. Еми, какво да разкажа? Той си беше много добър актьор, много уважаван, даже има улица на него, кръстена във Варна. Това е мечтата на... Да. Няма се шегу. Да, той се казва Яким Михов. Варненци знаят къде е тази уличка и той имаше един колега Илия Пенев и двамата са една до друга две улички. Са ги кръстили на тях, за да са... Това е много хубаво. Това е много хубаво. Това е знак на страшно уважение. Те са къси улички. Е това няма никакво значение. Аз съм се снимала под табелата. Е, това исках да ти кажа, да. Е, как да не се снимам? Обаче последния път с сестра ми не можахме да я намерим тази улица. Викам ти. Да не се е прекръстили. Ми не, ние с GPS. Гади GPS-а на заведи на някаква затапена улица. Не можахме да намерим улицата. Викам, ние не сме добре. Викам. Мале това, аз ако съм, ще направя всичко възможно да си купа нещо на този адрес. Или да посадя таванче, или да дърво долу нещо, не знам. Ох, там във Варна е много скъпичко. Вече цените на улица. Да си купувам. Въпреки че много искам във Варна да си купя нещо малко, в което да отивам, защото сега нямам. Сега нямаш? Да... Не, нямам. Ние продадахме отдавна. Аз още като родих детето Марти. Детето. Да, да. Детето. Сина детето. Ми, айде, добре, то така се говори. Ми за мен е винаги ще е дете, така че. 100% да. Да, нищо, че не ми личи, че съм майка. Добре, да разкажи ми, за това училище аз не разбрах това до 8-ми, до 12-ми, до 8-ми, как да, е? До 8-ми. Аз след това бях в Морис Торес, едно училище друго. 9-ти и 10-ти клас, това са най-хубавите ми години. Так му бях загубила вече и баща си. И този клас много ме подкрепеше. Бях подпалила браво. Апартамента 3-4 пъти. Какво те идваха да чистят. И така много дружен клас. Защо си запалила апартамента? Ами докато се науча да живея сама в апартамента. Е добре, ти огън ли си пали в него? Не, печка... просто почнах да си пържа картофи и те ми извикват за училище и аз забравям олиото, примерно. Един път забравих мляко, сори си правих, забравих го и него и тръгнах. Той е загарял долу. И просто няма кой. Имах едно куче, бях го затворила в кухня. Като се върнах, гледам, оставя някакви черни следи по пътеката. И аз... цъкам лампа, нищо тъмнина. И аз... правя на маста така. Няма нищо, не миришеше даже, разбираш. Да. Правя така и остава два пръста. Аз... Не. Ха, само седнах и викам олиото. И ми стало, нямаше кътче, чашка, чиника, виличка въобще в кухнята да не е мазно и черно. Целият клас на другия ден отсъстваше и дойдоха да чистим, запретнахме килими. Частни класни. Да, беше много интересно и настойниците ми тогава готвиха на някакви манджи, докато ние измиеме. Сапуни, всичко с сапун се изми. Настойници си имала? Да, имах. Как така настойници? Аз останах на 13 години без майка и на 14 и половина без баща. И всъщност комини комши ме поеха и един чичо имах в София, ама той далече. Да. Ми малка съм била. Да. Как и как мислиш, свиква човек да живее сам, като ни подпалиш къщата, кой си, братчета? Кой си? Кой си ти? Кой си? Дори изгърмя хладилника ти. Как си го преживява това нещо? Ами, сега, тежичко това беше. Много... Те ми помагаха много. Аз бях все пак, не забравя, че човек, когато е млад, малко по... като се зарасеяш така в живота, младежкия. И малко по-леко минават дните. Иначе вече, ако си живял дълго време, сега като си по-възрастен, си живял дълго време с майка и баща, да. Нормално е да жалееш много повече, защото по-дълго си прекарал с тях. Да. Въпреки че аз не мога да кажа, че няма и ден, в който да не се сещам за тях. Ма те пък егат и личностите. И да ги споменам, да. Майка ми беше много красива жена, много такава, също с така бюст като мен. А той с аз като нея. Много тя имаше висок глас, завършила и музикално училище, хубаво, да, знаеш, пееше, свирише на пиано, Шуберт, Мобер, такива неща. Е, това не мога да не много ти липсва, няма как ти си да. Права да се сеща всеки ден. И постоянно имахме гости, баща ми правише вино, имахме лозе, къде, на галата, да? Цяла Варна се виждаше, да. Там е много хубаво. Обаче, нали, в последствие вече като починаха, трябваше да го продадем там, да го разделим с един човек и така. Общо взето. И фактически някой ти става настойник, така ли? Защо ти стават настойници? Лели, защото чичовци, иначе трябваше да отида в интернат. Нямаше как да стана. Не знам интернат ли. А нямаш там, ли майка, интернат, лели, дедовци, баби, нещо няма ли? Ами... Кой да появят, защото е в интернат? Никой не. Това е много крайно действие. Никой не пожела. И не пожела. Никой имаше не един Буйчо, той пък искаше лозето. Те, роднините... роднините по принцип гледат сметката и ако ме вземат мене, те ще вземат апартамента, пък мене ще ме натират да се оженя някъде. Това много... Тоест, за да избегнем тези лоши случки, тези комшии, които да. Всъщност мъжа беше колега на майка ми, куклин актьор, Митко Йорданов, много готини.
В Кукления театър играеха двамата и те се застъпиха тяхното семейство. И всъщност сестра ми е, това е момиче тяхно. И имат и син. И всъщност аз сега си имам брат и сестра. Брат и сестричка. Да, и жената е жива. Слава Богу, майката, да, която наричаме майка. Да. Тя ми е като втора майка, абсолютно. И 6 месеца живях в тях, за да свикна с мъката. И после си слязах долу и започнах си хора на училище. Къде и живота си завъртя. В един вход ли се случва това? Да, в един вход сме ни. Ай, това са много добри хора. Да, много добри хора. Подадаха ми ръка и ми помогнаха. Аз гледах дъщеря и майката, тя гледаше мен и така. Абе, как много сърцати хора, да, въобще е много трудна такова имах. Живота ми не е много лесен, ти кажа. Аз след това, след като почина баща ми, ти казвам, знаеш какви хора се появяват в живота ти, дете не знаеш кои са. Някакви ми чукат, викат, ние сме приятели на баща ти с галоши, беше този пък някакъв. Викам, какъв приятел, аз вярвам, о, така ли, сама... наистина я покани ги, се оказа, че са някакви, дето оглеждаха къщата да убират. И аз извиках настойниците в този момент, добре, че бях с една приятелка и се качих. Викам, аз той тук с тия за малко. Представяш си, зарязала съм приятелката си с всеки престъпници и се качвам да викам настойниците. Добре, че бяха през два етажа, аз бях на четвъртия, тя на шест. И аз бързо някакви дойдоха и не знам какво да правя. И ги вкарах в нас. Да. И аз влизам долу и се правя, че уж съм до туалетната била. И викам, да. И те викат, айде ела с нас, вика, ние ще потанцуваме и ще подарим една тениска с свайфеловата кула. Къде? Не знай, но. Въпросът е, че аз не съм се поддала, разбираш. И в този момент се звъни на вратата и аз казвам, айде. Настойника ми влиза и той вика, о, бе, да, какви са тези мъже в къща, да? Точно. А той наш кафедър беше с брада, вика, я бързо вън. И той вика, ние сме приятели на Яки. Вика, бе, Яки Михов няма приятели с галоши, аз се разкарял тук. Няма приятели с галоши. Той вярно е, да. Ама аз съм още толкова бях загубена, че такива неща са ми се случвали. Как съм се спасила, значи това някой ме наистина. И аз вижка обаче веднага отивам да ги извикам. И след малко обаче да стойничката ми, тя муцито така и викаме. Тя още не издържа. Тя, Албена, какво става? Влезе, кои сте вие? Я бързо вънка. Тя направо, пък ни изгонихме вече. Тя се беше панирала как може при младо момиче, 9 часа вечерта, някакви приятели на баща ми. В крайна сметка разбрахте ли какво искали тия? Не, те не посмяха повече да се върнат, пък и аз там затегнах нещата. Как се разбрали, бе? Майкин, резета. Ама виждаш ли? Значи знаят, разчуло се, че има едно момиченце, останало само. Да. Виж какви хора има. Но пък сега съм много мощна, майкин, и никой не може да ми... Само ги чакам. Я съм и тук. Да, мощна съм така. Вече съм се научила да се защитавам. Да, сина ми много съм го защитавала в училище. С вратата съм влизала в училището. Така че... Да го защитаваш. Да, той беше много боен. Той беше за тризнаци. Абсолютно. Ао, буеняката работа. Да. Абе, много весело около такова дете. Ма сега не? Много боя ял да ти кажа това дете. Ама виж, какво голям момче е станал. Да, много голям момче. Много голям сладур, да. Да ти е жив и здрав. Много е готин. Аз съм го виждал него като много малък. Бил по-малко. Е, бил и да. Съм го виждал. Малък. Живеех в Малос и съм го виждал там с него. Ами голям дивак. Аз се го свалях от някакви дървета. Счупен крак. Па целият клас вкъщи в гарсонира. Представи си целият клас как идва. И той с гипси се радва, всички се разписват, нали? Знаеш, това е много модерно. Да, и на мен. Той се гордеше, ох, колко е хубаво, аз съм с гипс, ох, най-после ще стоя вкъщи. И по едно време вече мина една седмица и той, ох, не мога вече с този гипс, искам да изляза. Я викам, не можеш да излизаш. Къде ще ходиш този? Смисъл, трябва много се внимава сега това. Е, и той вече разбра колко е лошо да имаш всъщност счупен крак. Тогава разбра. Кефа, иначе мисля, че е много весело, защото е поголяло. Човек си учи. Знаеш, аз си чупих крака на 26. Десния крак, 26 години, за първ път. О, то те е боляло, обаче. Боля доста, защото вече сме големи, голям, повече ги вече голям. Болките, изкарах 3 дни с гипса и го срезах с ножицата. Е, ти добре ли си? Ми е така, фана, го срезах. Затова ли ти е този крив? Така? Не, този не е. Да, зараснал на криво. И зарасна без гипс в нас. О, трябва много да се внимава, да. Да, не трябва да се прави това нещо, обаче мен много мастър беше. Да. И поводях, защото само трябва да лежа, само лежа, след че не мога. Нали? Много е досадно. Много е досадно. Ай, не съм от тия хора, дето мога да седат и просто да гледат в една точка. Не мога, бе, нещо трябва да се случва. А па не беше ерата на телефоните, така и цял ден какво прави. Само компютъра с електронните. И компютър нямаше. Гледах телевизия, GTV. Гледаш там, братко, умрях. GTV, да. И един ден издебнах, така, да няма никой в апартамента, извадих ножите. И какво, не те ли болеше като си? Боли, ама поне мога го чешам.
Ми то с една кукичка чешеш. Абе, никакви кукички. Не, с ножицата и се чешах. Кажи за кучетата. Нещо трябва. Ами, той Марти като малък е хапан от едно огромно куче, което явно някой е починал и те го докараха и го пуснаха пред блока. То голямо с една завинтена опашка и той прави така. Да го гали, го е галял. Да, догалял е опашката. И то се обърнало и му сдъвка лицето тук. Захапа го за лицето? Да, разпори му устната и една жена ми го носи на ръце, той целият в кръв и аз направо щях да почина вкъщи. Викам, о, пак ли? Викам, какво стана, бе? Какво? И аз се разтреперах, викам, бързо с болницата. Та... И го вкарваме в спешното там, в естествено Пирогов. Да, и те викат, о, моите момчела, аз така, баща му. Да. Аз веднага извиках и баща му, естествено. Да. Почти той така, викам, много си спокоен, виждаме. Тук пък аз... Детето ми се разпори на устна. И Марти реве, не, не реви, бе, не реви, че се разпори още, бе. И държа. Аз ревам, ба той не, не трябва. И те го вкараха и аз подслушвам на вратата. Бе, грам звук не издаде, пак те му го зашили. Да. А викам, аз помислих, че сте му го залепили, за да не го боли. Не, по-добре вика да се зашие, вика да гава. Мале да те кърпа. Абе, наш къв дивак е, бе. Обаче не му личи вече, де. Добре съм. Мале, това е ужасно. А другото за кучета, което исках да ти разкажа, което разбира се разказвам и в един спектакъл в Сатирата. Разкажи, как се казва спектакъл, кажи. Ами, провинциални анекдоти се казва. Добре, заповядайте, да. Аз винаги заповядайте. Заповядайте. Не, не, така, така. Заповядайте. Сатирата. Сатира, билети на каста на сатирата и нещо. Ми много хубава ивент, комедия, да. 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 Тук играе чистачка, извинявайте. Та тук разказвам за един доберман, който беше нападнал моята болонка, когато живеех във Варна. Бах болонка. А по действителен случай? Да, всичко е действително при мен. Аз не лъжа. Разправяй. И добермана беше родил женски доберман. Да. Пуснал го той на стадиончето, деца бягат. И то е много опасно и агресивно куче по принцип. И доберман, така и стана, взе да ми дави кучето. И аз ритам го, няма, не можеш да го махнеш. Той по едно време нещо, аз го явно го изритах в тиквата. И то изхвърча някак си. И аз тогава тръгнах да бягам, защото видях моето куче как лежи, нали вече. Да, и аз тичам, хващам добермана за главата и захапвам муцуната му и я карам. И така. Ама стискам, кръв тече от пръстите ми, дет съм си забила в главата му, а не от зъбите толкова. Аз там внимавах, защото викам сега, ако си... Отхапя от... някой нос. Да, може ми отхапи по език, това не е. Но аз се избеснях, ме ми падна пердето. Захапала си доберман за лицето. Захапах доберман. Човек в лудостта си не знае какво може да направи. Но и той ми вика, пусни ми кучето, пусни ми кучето. Викам, абе, ще го пусна. Викам, знаеш кога ще го пусна си. И той, и аз накрая само хванах кучето и го хвърлих на разстояние. Значи смятай, каква сила ми е дошла. Да, ти Рамбо ситуация. Аз не съм била яка, защото съм била гимнастичка. Чак толкова си яка да съм била, не съм. Нали, смисъл. И така де. Гимнастичка да захапе доберман за лицето. Виж колко хубаво заглавие за филм. Да. Гимнастичка, само да не ми се повтаря, че онзи ден щях да изям още един доберман. Те са по-вкусни, ма. Чакай сега, това е отмъщението на кучетата. Виж, един ден то захапал сина ти за лицето. Но то много агресивно беше той куче. Искам да кажа, че отмъстили са групата на кучетата, са върнали на сина ти. Върнали, но аз съм с едно по-напред. А добре, аз съм мятала боксер зад задните крака, пак се беше сбил с моето кученце. Боксер, го хванах за едно време, много бяха модерни боксери. Боксерите бяха и те бяха много агресивни. И някакъв нисък и той приличаше на боксер. Викам, хванах кучето, опитах се, той стои с джубове, с ръце в джубове и нищо не прави. Аз ритам кучетата ги разтърва. Викам, мама ти, го хванах и хвърлих кучето в едни храсти. Ама го засилих яко и грабнах моето и той, какво правиш ти? И аз викам, бягай, бягай, че викам, ще хвана, викам и тебе ще хвърля. Той си излязах много яка и ербаб, нали? Да. Ама то да. Човек, нали, виж, като твоето куче не е добре вече, то тук цели пак беше такова. Какво стана с болонката, защото тя е бяла, това кръв? Жива, жива. Аз после го лепля, сложих го да легне вкъщи и му... той беше буквално е така разрязан от тук от двете страни. И аз го попивах, нали, оправих и сега не знам дали беше каноколит, точно му го залепих. Някакво лепил, защото съм чувала, че се лепи. Да. Искам ти кажа, че оздравя, нищо не му стана. Не му изгори кожа. Явно е било някакво друго лепило, което не знам. Аз не съм добре, то е ясно. Обаче съм го спасила аз. Искам ти кажа, то нямаше време още. Ти хвърляш някакви кучета по храста. Хвърлям. Е, вече не мога да ги хвърля.
Та история има в постановката, така е. Да, отидете тази за добермана, да. 100% е забавно. При всички да, положения. Много се смеят хората. Това пък то хич не е смешно. Добре, кажи ми, ти като си била толкова малка и си останала без родители, аз сега разбрах, а как ще се случвали нещата в живота? Как? Работа, образование, ами, да, пари, как се случват тия неща? Ами пари, взимах пенсия до едно време, гледах да не си харча много, все пак имаше едно време лагери, военно. Скромно си живял. Да, после изведнъж така реших да ставам детска учителка и отидах и учих в Добрич, в Толбухин тогавашен. Да, завърших 2-годишен това. Чакай, на колко години става това? Ами, 18? След 18 да, или? Да, някъде там. След 18 отидах там, да. 2 години до 20. За какво си учил? За начален учител? Не, за начало, за детска градина. Детска градина? Да. Викам, а как ще се върна в детската градина? Да. Една, а никой не ти е едно лято. Ли? Едно лято. А, как ще ми бъдам аз? Хорих се една свирка, аз ще не виках. Ела тук, върни се, еле! Викам, аз ми бях набирала една свирка. Сам... Къде ще си хабиш гласа ти? Да крещиш, защото нали, не е хубаво да посягаш на чуждите и не е хубаво и да викаш в детските градини. Аз си бях така измислила тактика. Намерих си една свирка и с нея... бях много откачена учителка с моята съученичка. От детската градина бяхме заедно, в същата детска градина, в същата група бях аз с моята лелка, тя ми беше лелка, аз бях учителка. До такава степен съм се така върнала в детската градина. Ама и си била колко време? 2 години си била преподавател? Не, едно лято. А, едно лято. Чак 2 години. Едно лято. Не можах да издържа. Ми не, започнах работа в театъра като реквизитор след това, 3-4 години. Да. Абе бе ни бе? Да бе, 3-4 години там, изкарах 2-годишна школа в театъра, играех във всички пиеси, които водех като реквизитор. След това обаче решиха да правят клон на надфис във Варна. А, така. И Тодор Колев и Поляков щяха да бъдат преподаватели и ние като подлагахме това... с Филип Аврамов и този от Джанго Зес вокала, както казваше. Той е... С големи очи. Да, ние тримата се засякахме там да кандидатстваме за Варненската. За Тодор Колев, клас на Колев? Да. Е, това е. Да. Ама, не. Как? Ами не стана, защото само ние тримата останахме до края. Просто не можаха да направят клас, защото нямаше кой знае какви явно някакъв голям избор. И само аз накрая трябваш да играя някаква коза, Филип играеше някакво друго животно и не може от 2-3 човека да се направи клас и те просто да не го направиха. И вика, сега ще трябва, вика, понеже това беше август, вика, ще трябва в септември пак да кандидатствате, обаче в нашия вид. Аз... В София. Викам, айде пак, викам наново. Тоест, то не ми е за втори път, пак ми е за първи път един вид в София. Да, ти като не си успял там. Мале, не то такова притеснение беше в София. Имаше 1000 човека кандидати за целия надвис, което е много, клас? А сега са по 160 за целия надвис, което нищо не е сега. Разбираш? Да, абсолютно. Малко кандидати. Кой е събирал класове тогава? Такъв ами храпи, аз бях при Николина Георгиева Кукли. Влязах, иначе тогава взимах... Боже, кой взимаше клас? Аз не помня вече. Бе, че това е? От драмата. А, за професор Сейкова и Здравко Митков взимаха. А Здравко Митков вчера кой беше? Да. Бойко. Той ли от него е клас? Бойко беше. Ето е Николина Георгиева, да. Тя е първия професор Илков и тя са основателите на кукленото изкуство при нас в България, да. И тя ми преподаваше, да. Тя имаше един навик да... Удра шамари, ужас беше. Аз веднъж със забобол. Как го отнесах? Викам, о-о-о! Каква бе, майто, мичи, другата буза фонарика. Голяма скица беше, много сладка жена, но при нея завършихме. Жужа Донева ни беше също, асистентка беше по кукли. Антончо Токмакчиев, Нели Токмакчиева ни беше по-актьорско. Въобще много така завърших там Витис, влязах кукли, разбира се, не в драма. Веднага още защо на трети кръг ме... Еми, не знам. Нещо не ме харесаха. Сейкова обаче разбрах по-късно, че ме е искала. Обаче те са се ме препродали за куклите. За кукли, да. Нали, те си прехвърлят, който си много харесат и така. Разбрах, че затова съм завършила. Последно време по-добрите актьори излезнаха от кукли. Поне от вашето поколение. Да. Поне на мен така ми се струва. Не знам, аз не ги познавам всичките. Краси, Кръстю Лафазанов, Кръстю. Мария Спонджиева. Всички сме нещо. Куклари. А защо ви избират за кукли? Защо ви избират за кукли, а не за драма? Каква е разликата при кастинга? Виж сега, разлика, какво значи разлика? Да, просто в кукли учиш и куклено актьорско, което значи, че в куклата чрез ръката трябва да вкараш актьорството. Това е тегаво. Тоест, да, тоест тук да си вкараш такива неща. А иначе си нали, тук с лице трябва да го правиш. Но вие учите и това с лицето.
Е, ние учиме всичко, да. Да. Всичко се учи. Гледай. Това обаче не е класа ми в надпис. Други това неща, но гледай само какви личности има тук. Да, ма това сме основателите на хъшове, тук заедно с Слави Трифонов. Да, ще това са хъшове, това е мъжът ми, от който и Мартин ме син. Желанков, да. Руси, Руслан Майнов, Оги Желясков, който играе в Войната на тралежите, ако не сте гледали. Гледай, смисъл, че не, тралежите се ражда без Будиков. Но... Да, кадър ви е едно кадърво момче. Това няма шанс. Любо Нейков е, вижте го. Да. Християн Ночев, който и сега е режисьор на Слави. На Слави, да. Иван Бърнев, и това е едно момче, което вече, извинявайте, ама не мога да се сетя името му, но беше наш живи, много здрави. Близък. Живи, много близък приятел там. Ние бяхме много хубава гилдия. Знаете ли, помните ли го това метап? Кой е режисьор? Християн, ти ли си? Кой бе? Кой това? Слави, дето господин един път зад кадър. Християн, да. За него става за Християн Ночев. Християн, ти ли си? Ма ние поддържаме връзка, всички тези хора се виждаме, искам ти кажа. С Любо не се вижда много често, но той е някак, нали, други бизнеси явно се занимава. Руслан има спектакъл, сега в Сатирът се виждаме още по-често. Страшен певец. Много сме близки. Ме ти не опееш, бе. Да. Ама ти се занимава с това, нали? Ами да. Работил ли си като певец? Да. Някъде? С моите братовчеди бяхме направили банда, като бяхме... Дай ми години. На 16. Да, ето така. Да. На 16? Да, той свиреше и пееше на всичко. Той ме научи и ме вкара в това. Другият ми братовчед беше клавирист. Как се казва групата? Николай... А, групата? Ако помниш. А, групата, така или се е казва. Някаква е група там за заведения. Не знам. Значи по заведения си работила. Да, но съм пяла и в Луцифер, варненска рок група, които се опитах да префасонирам за заведение и беше с едни сола. Кънтри с сола беше много смешно. Това музика сте пяли? Еми, за ресторант спеехме ресторантски музики. Да. Only You, Feelings, Release Me. Нещо да мога са вечерна. Да, Love Me Tender. Love Me Tender. Да. Да, с братовчедите ми, Бог да го прости този братовчед Ники. Mm-hmm. Мой беше ми любимия братовчед. Но почина и той, не знам, там... преди няколко години. Та той ме вкара в тази група и благодарение на него знам много песни. Колко преведени. Не? Наши какви песни обаче? С текст на български обаче. Where you... На български? Да. И аз все още съм съхранила този начин на учене на текст. Защото аз съм учила немски и може да сгреша някакво произношение там, но сега вече има друг начин. Естествено, слушаш музиката и си го напасваш. Сега съм се развила. Вече. Пишеш си ги на български. Така? Да, все още си ги пиша и даже за две капки вода, като участвах в първото предаване, всичко беше на български. Те, и този Бебо, той умираше, за ми си писмила. Бебо е на... Да, и аз като пея и му правих така, докато пея. А той, защото той ме размиваше. Ми, да, той ме размива. Той се тресе и снима. Викава, бе. Вика, ще спукам по-за. Бебо. Те ми се подиграваха. Да, Бебо. Приятели от деца с него. Той има много специфично чувство за хумор. Много ми харесва. Бебо. Да, ни с него. Пусти някоя снимка шантава с коси, някакви жълти примерно. Винаги. И аз, не. А? Това е моят коментар сам. И той, о. Не. О. Това е него дарек. Ами, много хубаво такова. Човеченце. Но както и да е, много така... През много неща минах. Ето, да, пяла как... съм. Да, ма разкажи ми малко за това. Не съм завършвала кой знае какви неща. Просто го имам явно пеенето. Ма не си ли имала слухар съм? Сценична треска в тия ресторанти? Защото ти преди това, какво си правил? Аз да имам сценична треска. Е, затова искам да разбера каква си била като дете. Тия неща не са те притеснявали, очевидно. Only You в диско вариант. Каква? Какво те притеснява? Притесняване. Ти четеш Only You, той е равномерно. Can make this world seem right. Е, това е в ресторантите, нали? Да. Сега, only you. Вече като балада е много сложно да се изпее. Да. Но аз мога да изпея. Ние пеем даже в моя спектакъл Сама жена. Къде? Моя, давай, без повече информация. Ние сме с Боян Арсов, Сама жена и аз. Двамата играеме, Сама жена. Къде? Той е от двама, не е от един, така че това е хубаво. И е разведрено, има песнички. Много хубави песни пеем. Със сигурност. Да, и публиката много ликува накрая. Много ликува? Смешен е спектакъл. Много ликува. Ликува, да, пляскат, букети. И аз много се вълнувам на този спектакъл. Той един път в месеца го слагат, защото си е тежичък. Така ли? Да, ми час и половина си сам почти на сцената. Почти казвам. Имам една част, която звънене, това, това. Много е сложно актьорството ви. Ето. Играе три вида жени. Това си ти. На всичките. Ами, то си личи, че сама аз не знам защо си чувстваш. Значи четири човека там има, горе пише Албена Михова и Боян Арсов. Да. Тя е всички. Боян е супер талант, искам да ти си, ти си като Фреди, като този, да. Като Еди Мърфи.
Той играе всичките хора вътре там, деца. Е, опитвам се сега дали да ги правя различни. Не знам дали се получава, но щом хората се забавляват. За мен това е най-важното нещо. Дали съм направила кой знае какви контрасти. Е, нали, най-важното е да изведеш текста, за да усмихнеш хората, разказа вътре, какво се случва. Mm-hmm. Аз разказвам много смешни истории вътре. Много е... Написано темпото е от Дарио Фо, обаче не е самодейност. Да, мисля, че го пише тук някакъв. И нов. И да, някакъв нов автор. Дарио Фо си е супер комедиен. Да, и много хубаво пише и така. Аз много го харесвам като автор. И ти в крайна сметка казваш, че ще дойдеш тук, влизаш в класа, да, побиват ти шамарчета от време на време. И така, и така започвате хъшва. Нали така? И е третата година предаване вече ни взеха целият клас да играем при Стоян Камбарев, един режисьор. Много известен сред нас. Не знам дали ви да го знаете. Той почина на Деси Тиринки Джиева. Ли беше? Да, какво Деси, е било Деси мъж, беше мъж. А, така е? Не знам. Тя беше Деси Камбарева. Може би още, не знам. Подробности. Но там играхме целият клас. И... Връщаме се един от спектакъл и четеме, че ще има каст. Аз обаче забравих, че ще има такъв каст при Слави, набирал нови хора. Това и е на другия лето, ден да, няма никой в клас, само аз влизам, къде са бе? Ами те са на каст, вика, как иде? Иди в голямата сграда, защото куклите нали сме в малката сграда. Да, отстрани. Отивам, а едни опашки от мъже, момчетата де, да, наредили са до края на коридора, един след друг, и те и всички момчета, бе, отивай, отивай, че свършиха момичетата, трябва да влезеш да те... Къде да отида? Аз бях забравила още. Да. Ме беше лошо, бях уморена от репетиции. Вика, отивай, и само отворих вратата и ме блъснаха. След мене блъснаха една маги. И двете, само така, аз... А, кой, и гледам, кой викам, гледам Слави, гледам Кокли. Аз още не ги познавах добре, да, нали? Гледам Оги Желязков беше там. Викам, о, Оги, здравей. Само това ми беше, Оги, здравей. И те викат, о, здравейте, влезте, де, влезте, няма да ви изядем. Те само тримата. Това ли са последните? Това са последните. И ние сме, да, те снимат на видео обаче. И после на видео касети. Са преглеждали, да, всички касети. И ние се справих много смешно, между другото. Какво си карахме да имитират, да, на... Аз имитирах една луда от Варна, която е, не е било много имаше ключодържател на кръста, се беше сложила, като коланче. И така стоеше пред един кашон и пишеше, гледам на Боб, лекува мрак. Но тя гледаше на Боб. Гледаш и аз даже, Албена, кога ще гледам да Боб на тебе, бе? Защото аз нали работих в театъра тогава, да, все още. Не, ами аз там я помня, в смисъл като образ. Тя си е нали, лудичка от Варна, да, жена, обаче пусната и тя си гледа, сложила си кашона, гледам на Боб, лекува мрак. И минаваше покрай филиала там да ни гледа на Боб и ние се попикаха. Ето тук много проблематичен ти е Боба, ми вика... Вика един мустакат мъж, вика, о, мустакат, боже. Нали, ма жената сега си гледаше, не знам сега какво прави, дали е жива, дори не знам. Но и такива луди имахме. Аз имитирах и те ме харесаха. Гледали са видеокасетата, преценили са, че аз ще свърша повече. А, на място как се чувстваш? Като лице се променя много, Коклин дал всъщност най-важния глас. Да, аз мога да ставам красива, грозна, дебела, тънка, както и ме гледаш лицето ми, като... Между другото, Стефан Рядков много се променя също, могат да го правят на всякакви, да, хора. Вие сте перфектни за капчета. По същия начин, да. Много добре ме деформират, както се казва. Да, върша работа с такива неща. Имитирам добре, имитирах хора. И така, тръгнах при Слави. Ама те те взеха на работа, извикали са те после. Взеха ме, аз щях да получа инфаркт, като аз отивам в общежитието и вечерта ми звънят и аз викам, какво става бе? Ми търсят, те вика някакъв човек, Оги. И аз, Оги, Оги, Оги? И аз, трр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 рr утре, той директно започва с работата. Почвате вече. Ела, работата. Утре да дойдеш, трябва тук, че такова. И аз викам, къде, защо да идвам? Той казва, ади бе, харесаха тебе, не усещаш ли какво ти казвам? И аз викам, не, аз не мога да разбера къде трябва да дойда. Ме става лошо, аз въобще не възприемах. И много бях щастлива. После ни изпитва Слави как пеем. Аз ти много хубаво изпях това с Clone Rise, тази песничка много добре изпях. А той иска и, по-висок глас. Значи е било и да може да пеете. Да, виж, тук играя Моника Люински, която говори за инструмента на президента, да, Бил Клинтон. Клинтон. Да, тук е млада имитаторка. А, но ключова тема тогава. По това, ох, да, много смешно беше първото Моника предаване. Люински. Беше, ох, такова треперене. Треперихме всички. Къде бяхте? Къде беше избраха, първото предаване? Много хора избраха. Ян Йозов, Бог го прости, Иван, да, Бърнев беше. Много хора. Анджи, тази... Фитнес, сега ти се занимава с фитнес, Анджи. Певицата? Да, Ани, си казва. Не, се е избрали за какво?
Ми тя беше при нас там. Не думай. Да, имаше една момиче, която беше продавачка и не, тя как се е вмъкнала на кастинга, не разбрахме, но ме питай как се казва, че забравя. Не, питай ми изобщо. Да. Да, и Любух, разбира се, Руслан. Ние сме една тройка, да. Тримата, не знам, ние в надвис много играхме по откъси, много бяхме така явно нашумели образи. В тримата. Да, тримата. Тройка. Да, и ни взеха директно. Да, кажи ми тогава, защо си била притеснена? Ти ми каза, че до сам... Ама как, първо предаване по телевизия. Къде го Слави Трифонов, той е голяма звезда за нас. Той ни направи лица, този човек, и ние сме много благодарни всичките. Къде го снимате? Нали, снимахме се... го. Ако знаеш, имаше едно читалище, Петър Берон. Сигурно само Витушка, се казва като се, може да не се казва. Да. По Витушка, като продължиш вече нагоре, много преди парка Южния. Там една част. Да, от лявата страна имаше една хубава сладкарница. Е, там има читалищата, там имаше едно казино ли, какво е игрална зала. То беше станало за нас снимачната площадка. Долу обаче в Маза има една. Широко, много сини дайлони, гримирахме се по някакви тухли. Мама. По някакви такива недовършени мебели. Има някакъв чар в това? Някакъв бар евентуално е щало да става, нямам представа. Ами да, бяхме анонимни, такива много... Не анонимни, ами как се казва? Като инкогнито правене на предаване, да. Което все пак е бунтарско предаване, беше и за времето си. И после се разпространява с касетки, помниш ли? Много политика, да, имитираха много политици, много такова. Това трудно се възприе в началото. Големи войни, много го нападаха тогава, нали така, словесно, слави. Как, е минал, обаче, как много сте минали добре. През това? Защото това са наистина много атаки. Страхотни турнета. Значи цяла България, влезехме ли някъде, значи ти казвам, се взривяваше града. Буквално всички идваха. Имам едно много видео, как с Руслан Маинов пеете песен за Ямбол. В Ямбол сте, в залата на Ямболгаз. Да, отгоре падаха парчета от тавана. Огромно е това място. Да, спомням, те все още не са го направили. Ямбол, здравей! О, Ямбол, здравей! Да, точно така. И... Искам да чуеш музиката също. А ти трябва да видиш. Виж на какво приличам, моля ти си. Супер си. Гледай какво става, гледай. Това е от двете плюша на риза. Червена коса. Между другото, те бяха много популярни преди една две години пак. Виж, Руслан, чувиш го. Детенци. Тук го забрах. Не. Някой. Ямбол, на нищо не приличам сега. Много е яко. Е, тук са много интересни. Ши, Годжи е 5 кила. И... А знаеш ли, че съм пяла бременна 8 месец? Къде? Играех пионерка. Чакай, спри звука само. Остави го да върви. Играех пионерка в 8 месец с Руслан, разбира се. 8 месец? Да. Това, колони това е дънят рисково. Големи. Един концерт, не мога да се спомня къде беше. Концертът не беше в София май. И ни огромни колони, ако може от тези вибрации на колоните да не зададем. Да не стане нещо. Осми месец. И аз и пеехме пак някаква песен и Иван Бърнев пеше. Да. Да, бе, много големи емоции бях с тях. Аз до 8 месец бях на сцена. Разкажи ми за турнетата. Разкажи ми по-хорно турнетата, градовете. Големи турнета. Да, разкажи ми за тези неща. Пак, значи в Монтана беше нещо страшно, си спомням просто такива. Ние сме вътре, то прелива цялото това в центъра, имаше читалище. Ли, театър, ли, да, мисля, че ми огромно беше това. Да. Отвънка имаше огромен телевизор и целият площад пълен до край гледа монитора. Гледа, какво а ние вътре? Сме вътре в прилива и, то беше ужас, беше много горещо. Спомням, че беше нещо страшно. Но се е случвало, примерно в Търново, си спомням, че ни гасиха тока по време на концерта. Там някакви партийци. Нещо имаше, да, партийци. Нещо ни загасиха. Обаче и аз точно на мене ми загасиха, представяш си. На твой... Пех, да, принципи. Една песен. За какво са им принципи на презида? И цък тока. И аз се опитах без микрофон да продължа. И сай. Само така. И аз. И спрях. Ами то гасне и всичко, гасне вътре. Имахме един много голям концерт в НДК. Така? И няма такъв концерт, разбирате ли? Просто с толкова гафове. Той ще да почини човек на сцената с нас. Кой? Ние още нови, млади, взети актьорчета. Да. Правим концерт в НДК. Фул, значи по ръбовите се пука цялото НДК. И той, нали, пееме тази... Show must go on. Да. Мисля, че тази песен. Начало ново. Така започваш. Да. Не спира нищо. Светът върти и безкрайни. Помня кой почваше. Ами помня, аз всичко помня, между другото. И какво аз съм актриса, бе, къде отиваш? Аз съм музикант. Това е странно. Да, не ли може. Все пак актьорите помни малко повече от другите. Много повече. И надявам се да е така все още. Ще пие Гинко Билоба. Пеете вие? Допееме и аз съм четвърта.
ми идва моето рече. И да, почва първия, начало, ново, хоп, да. Микрофона го няма. И то отива на съседния микрофон. А, вие и сами. Аз само веднага поглеждам. Ние сме младички още, разбираш, и се притесняваме. НДК, братче, кога си пял ти на НДК. И само, и аз... О, не, не е добре. На, Яни Йозеф беше сложил текста под микрофона. Естена майна, да бада ти, нещо да... Та, я, Бърнев си го изпя. Да. И горе-долу нещо там пак стана. Анджи спря тотално микрофона и тя дойде на Бърнев микрофона и той я бутна, за да може да си продължи. След малко и Слави така. Гледа нагоре и той... Нали, пеем припева. Да. След малко аз почвам. Примерно пак, забравих вече тук какъв е текста, не го помня съвсем добре, естествено. И аз, начало ново! И той... И после разбор! И стоим всички с наведени глави. Ама вие каква вина имате? Ти не знаеш колко песни трябваше да запомним. Нормално е човек да се притесни за първо. Да, тогава нема аутокю, да няма нищо. Какво направиш? Не, нямаше аутокю, но имаше ръчно аутокю. Що е то? Например, аз пеех една песен веднъж, сега ще обясня. Трябваше да науча от събота за неделя. 4 куплета, между тях с припева, айде ще го изпееш, ама 4 куплета, отделно скетч 3 листа 4 и още един скетч. От събота до неделя? Да, ние все пак бяхме млади, малко ни идваше в повече и аз казах, Руслан, я разпечатай цялата песен, не мога да я запомня. И Руслан, разпечатахме седри букви, нали, всяко лято е добре да отидеш на море. Нали, такива каверчета правихме. Да, и викам, и аз, нали, и под слънчеви лъчи, и аз реших да, какво промених в ефир, че трябва от името на образа да го пее това нещо. Разбираш? И аз до тогава съм го пял. Всяко лято е добре да отидеш. Нали така? Да. А то, всяко лято е добре да отидеш на море. Играех една такава, която говорише така. Разбираш ли? Да. Това си го спомням, защото после бенда те не можаха да го извират от смях отзад. Защото аз нали, спявам първия купет. Но морето му е до колене на господиш. Колко актуално обаче. На господина депутат. Или така изглежда само на нещо да си рахата. Да. И почва втори куплет. И Руслан стои под една камера с кашони, на които сме налепили текстове. Такива кашони, той само сменя кашони. А той се разсмял и не сменил кашони. И аз всяко лято пак остана първия куплет. И аз... Какво да кажеш? И аз... Ра-та-ти-ти-та-та-та. Камерата му. Да. И готиш. Отзад гледам Евгений. Само глави, виждаш? Да. И Слави. Слави не знае какво. А той се смее, не? Той се смееше и така. Да. И аз ме прави така. На Слави. Демек. И аз, морето, вече куплета да иде припева. И викам, да, се оправих вече. И Руслан, а тези другите простаци актьори, които са седнали на едно стъпало, да, такива са, защото се подиграваха. Да. Седнали, те вече бяха по гръб, стигнати крака, те се смееха с глас. Да, бачинаш, аз какво преживях обаче, докато това беше шоу. Те затова се смеят, защото ти преживяваш. Тези отзад бенда, имам ги на видео, трябва да видя тая касета, да я прехвърля, защото тя ще се развали вече. Да. На видеокасета. Разбира се, имам всичките такива по-шантави моменти. Записвах си предавания после аз така някакси. Къде са ги излъчвали? Виж, аз 7 дни за вас, деца. Аз си спомням, но трябва за хората, които не знаят. Иначе по 7 дни се изучваше, изпращаха се касетките, по кабелните. Спомням си как беше. Много хубаво време, и какво приключение беше да гледаш хъшва? Беше истинско приключение. Но това бяха едни от най-хубавите ми години. Слави трябва да го знае това. Той, според мен, и той скоро го беше казал някъде, че това са едни от хубавите години. И не случайно, защото това беше негова идея да има такова предаване. Тя се осъществи от много голям екип, разбира се. Аз съм много благодарна, че направи лица, защото след това, след известно време, защото всяко нещо си има край, не може да стоиш цял живот при на едно място. Аз не съм от тези хора, поне, нали, в един момент аз вече не бях по тях и бях свободна актриса. Тогава похлопах в театър зад канала, минах Ралампева веднага Таган, отвори врата, аз бях майка, вече нямаше как. И след това Маги се появи в живота ми. Кълваджан Маги. Да, където ме поканиха Джуди също за Бай Брадър. За Бай Брадър, да. Бай Брадър класика. Бяхме първо Зуе, Каси, Митко да. В първия Бай Брадър и после започнаха да вкарват и други актьори. Как ти се стори това нещо? Като Бай Брадър ли? Да, защото те правиха само господарен ефир. Ми... И в един момент решиха да направят Бай Брадър реалити. Какво се случва вътре в къща, докато върви? Тук съм кичка. Аз съм, даже и менста ме играли тук. И ми, да, то, и тебе да. Ти има. Ти беше в Big Brother, да. Да, в това Big Brother. А ти добре ли си? Как можеш да отидеш? Като знаеш, че има Big Brother. Даха добри пари.
А мене, знаеш колко нищо пък ме караха в Big Brother да отида? Викам, как бе, аз съм Big Brother, как ще дойда? Не мога да викам, после мен да ме имитират, викам не. И отказвах, всяка година ме каниха. Честно да аз съм кажа, характер, нали? Те коли очакват абсолютно, нещо да ги... Честно да ти кажа, това е признак на... Как се казва? Айде, не е уважение, но е готино да те имитират. Не, бе, готино е. За някои хора, много се пават, аз не се пава. Нали? Мен ми е забавно. Кефа се много, защото да той е преди. На времето, при Слави, когато започвах, Елена Костова да. Не ме харесваше. Елена Костова е жената на Иван Костов. Иван Костов. Тя не ме харесваше, че я имитирах. Къде искате Костов, да, тогава, между другото. Да, извинявай, аз пък много хубаво я играех. Слави му викаше комшията. Да. Абсолютно го правихте от... Да, аз с това се прославих всъщност. С Елена Костова. Да. После правих и Нона съм е правила, Нона Йотова съм. Нона Йотова, ние сме врачани с нея. Много успешно ни правиха тогава. От Коклин, той велик беше. Да, и после вече тук страхотни гримьори, между другото. Добре, не те ли притеснява от това? Да. Не те ли притеснява от това? Че някой няма да ми хареса? Някой от тези, които имитират, че ще се обидят. Или ти си била не ме притеснява и аз мога да им обясня, ако те се обидят, мога да им обясня, че не трябва да се обиждат. Добре, да ето, се обиждат. Да. Давай, аз съм от хората, които не се обиждат при имитация. Няма нищо по-хубаво да бъдеш имитиран, защото ако не си имитиран, това означава, че си никаква личност, не си характер. Известен с нищо, нямаш характер и си една лежерна. Ако ти имитираш някой и те или тебе те имитират, няма нищо по-хубаво от това. Значи ти си запомнен с нещо. Браво, а ако никой не имитираш, значи примерно има такива хора, които са безцветни за мен. Равни, да. Да, е. Прозрачни не ги виждам аз такива хора. Тоест няма нищо по-хубаво това да имитираш. И да бъдеш имитиран. Да бъдеш имитиран. Мен също са ме имитирали. Елате да видите в моята школа какво става, като кажа направете реклама за школата. Те почват от мен. Наредили се, те ще избият кой да ме имитира. Първо слагат си перука албеното и албеното. Много си характерна. Да, това е последните ми деца. Да, съм... Мале ми скъп голям кос. Да. Виж ма на какво приличам отзад. Да. Аз съм като борчи. Не, супер. Много са хубави децата ми. Имам една стабилна група, които са още от 8 годишни при мен. Вече е на 8 години школата ми. Направи на 8 март, празнуваме 8 години. Брат ми мисля, че се опитва да се записа при теб. Така ли? Ма нещо не е стигнал, викаш. Не е стигнал, така ли? Да, ма трябва да го запишем сега. Той сега е пети клас. Много, тия неща много, много е весело, прави много пиеси. Сега в момента прави малкия мук. Меко казано ще излезе всеки момент. Големите правят Чудомир и Шум зад кулисите, което никак не е лесно. Те пък се някой отсъства и там зато и не може да направим да настъпим напред. Тинейджерите са много трудна група. Имам и театър за възрастни вечер от 6 до 9 всяка неделя. Група за възрастни, който му се играе, може да дойде да играе. Хората не могат да се оправят с един тинейджер. Не мога и аз, ми е трудно, обаче съм с много тинейджери съм аз. А ти се оправяш толкова тинейджери? О, аз като вляза всички сядат, няма такова нещо. Всички мъкват. И аз почнах да им разказвам той за главичката, за добермана. Аха, да сещат, да знаят кой е тук. Да, но на големите, защото на малките ще ги оплаша и няма да останат въобще. Но малките са супер изпълнителни, вживяни, те живеят за всички задачи, които им давам. Да. Обличат се, сега правим малкия му към ориенталски танци, малко бели денс играят, ама по-детски, разбира се. Много са смешни. И много се увличат, защото малкият мук е една хубава тема. Според мен е с много неща, много преживелици. Да, и много приятно. Сега правих декори. Учиш ли ги да те да си правят декорите? Те да си ги местят? Не, не ги уча, но те ми помагат. Защото има бои там, това са отрови, не мога да ги карам те да го правят. Но иначе режат там, да. Тези неща, да. Костюмите сами ще си ги правят тук за тъй като ти си била сценичен работник. Да, аз мога всичко. Според мога мен... да бойдисвам, мога да режа, да правя, кукли правя. Според мен ти знаеш колко е важна тази част. Да. Давай им повече. Давам те, аз им дадах с кукли да играят. Са без пеницилини. Правиха Мъпет Шоу, много добро. Мъпет Шоу се играе. Да, много се увличат от това нещо. Аз ще им дам пак куклини. Чакай, давай, кажи ми за Маги. Маги, какво се случва там? Маги ти звъни или ти работиш ли по това време си в малък градски? Как се случва? Ами не, бе, по-скоро кой ми звъна, Маги или Джуди, не мога да се седя в момента. Но аз имаше един период, в който трябваше да си гледам бебето сама. Тогава Слави беше махнал жените. И... Нали, искаше да направи нещо ново и аз си спомням, че си търсех работа, все пак имам бебе на 5 месеца. А ти била ли си в шоуто на Слави? Или си била само в хъщи? Бях 2 години в шоуто. А, в BTV си играла, значи? Началото, да. Чакай, ще говорим за Маги след малко. Значи, била си в BTV? Да. Колко време? 2 години поне имам. Това вече е съвсем друг ефир. Как... Еми да, ама поне 6 години съм била при тях. А това си доста беше. Доста време, да. Ами в началото, като се създаваше всичко, бях което. Да, тогава Стефан Рядков, да, и те просто останаха и Любо и Ерикой си, но... И те останаха на начина, към на който останах. Да, нас ни махнаха, нали така, имаше един момент, в който
Може би искаха да тъжно подменят групата. Ми аз плаках си малко. Сега обаче пък от друга страна ми се отвориха много други врати, да, които бяха затворени до тогава. Аз съм все пак млада актриса, искам да играя и театър. А там нямаше време, нямаше възможност да се занимаваш с това. Играех в спектакли, които пътуват, но бяха малко. И като да, родих, нали, ти казвам, точно тогава имаше една телевизия Веселина. Точно така, да. И аз там ме поканиха да водя апетитно. Едно предаване апетитно, където ресторанти рекламираха своите ресторанти, да, и предлагаха 5 минута за по една седмица един ресторант предлага предаване. И снимахме, ходихме, нали, по ресторантите и снимахме 5 минута подред, като всяко нещо си едно предаване. Нали. Да. И аз без сценаристи, без нищо, аз каквото измислях, така го правих. Дори онзи ден ми подариха, моята предстилка е останала в някой и ми я подариха, пише апетитно обена. И аз си към, боже, колко хубав спомен, и си го прибрах с такъв кеф това нещо. Да, и като ме видяха там, те видяха, че съм свободна явно, щом съм в друга телевизия, и ме поканиха, и аз оттам напуснах и отидах при тях просто и така. А те тогава вече са излезнали от 7 дни, защото и те бяха 7 дни. Да, помниш? Бяха излезнали. И те бяха 7 дни. Поканиха за Бай Брадър и там си започна едно имитиране. Вие гледай сега, ни тук едно предаване. Че така, наши, че Веселина, чистотата на Веселина на телевизията тогава. Да, имаше и радио, ефира, и телевизия. Стана The Voice. Сега да вой се тази телевизия. Така ли? Да, Веселината. Ма имаше много добри приятели, имам, които и до ден днес са ми приятели от тази телевизия, които намериха. Те бяха много надъхани тогава, имаше доста предаване. Много неща направиха тогава Веселината. Да, и добри пари. И стендъп комеди правиха по едно време, помниш? Да, имаха стендъп комеди. Имаха, предаване. Да. Имаха много неща. Беше много интересно. Но аз пътувах с някакви манджи, така че си вадех хляба заради детенци, какво да правя. Бях взела и гледачка да ми гледа. Ама не те е било срамно това? Не. Аз. Ма аз творях, бе. То нямаше сценаристи. Аз каквото измислях в началото, примерно, бяха намерили някаква статуя без ръце. Нали, от тия римски. Да. И аз, ръцете си появяват. Виж, всичко отзад, през кукленото. Ема, това ще е като куклите. И аз отгоре главата. Сега ще гледате апетитно. Нали? Имаше някакво там ресторанче с езерци, пуснахме рибата и с една въдица я вадихме и викам, сега ще готвим риба. Измислях се всякакви такива много хубави неща, между другото, бе много смешно. Имаше един болен готвач, който и кихаше, имаше косми по ръцете, си помням. И реже това и аз. Аз викам, боже, как може да не си махнеш космите на ръцете? Какво да ги направи, да ги... Ама не беше много вкусно така да си готвя. Представи си, ма не бе наистина, но човека си готвеше добре, нали, и кихаше, между другото, и беше хрън. И режисьора ми прави, написал ми на един картон, моля ти си, престани, че си вижда. А пък аз... Ама аз, да, не можеш, бе, това е храна, разбирате ли? Да, и аз викам, и аз, викам... А така, и му направих така да преместят камерата, за да я завикам. И му викам, не може, викам, моля ти се, викам това нещо, не знам. Аз какво да направя. А те си напикават от смях всички, разбираш. Защото ти ви, като влезеш на камерата. Аз съм много искрен, директно си реагирах тогава. Другите се напикават. Какво да прави човека и той, колкото подели не готвихме, беше много интересно. А бе, така, имах едно минало такова в телевизията и маги ме покани. Отиваш ти за... Отиваш за Бай Брадър. Вече за трети път стигнахме до това. Ето най-накрая беше. Ема виж, че щехме да пропуснем за готвача, това беше интересно. Да, виж, да. И аз го бях забравила. Но престилката беше много хубав жест онзи ден. Много скоро е сега онзи ден. Наистина ми я върнаха и аз викам, това е моята престилка, не мога да повярвам, много хубаво. И така. Те ти казват, ще имитираме, затова идваш. Да, и почнахме да правим някакви тримата. Това значи Зуе, Каз че... и Митко само. Да. Ма това беше голям смях. Първо с Зуеха нажениха, Митко седеше с една свещ и те викат, кум съм. И стои с свещ да свети на булката и на бълженето. Смисъл, имаше много смешки направени, хубави. Каква е енергията там при тия всичките заедно? Ние само се смеехме, аз не знам какви снимки въобще правихме. Много голям смях. А пък вече, като започнах вече имитацията на първия Big Brother, Big Brother, Brother вече, да. Беше нещо страшно. Аз и Зара. Помните ли я Зара? Найдени Гроши. Найдени Гроши. Да. Те са ми приятели, между другото. Аз много исках да ги викна заедно. Грош постоянно ми звъни да ме пита какво прави. Да, бе, те ни помнят, те много ни уважават, между другото. Те си развиха по някакъв начин, да, хората, но има хора, пък, които си остават на това ниво. Така е, да. Да. Но, това беше сезон много на Здравко. Много колоритни образи. Здравко, да, Здравко, тогава, да. Митко играеше Здравко. Тук си Зара. Виж колко съм направили. Тя Зара е хубаво момиче сега, но Зарчет. Все пак това съм аз. И разбира се, Бенетон ни обличаха на времето. А, да. Да, си спомням и дрехите, даже си купувахме някои дрехи. Да.
И добре, това означава ли, че вие гледахте нон-стоп Big Brother, за да влизате в образа? Нон-стоп гледаш, дори ти пращат видеото с героя, който трябва да имитираш. Да. Гледаш го, почваш да си правиш вкъщи, но впоследствие аз вече свикнах това. Да. И ми беше достатъчно да гледам само Big Brother. Викам, аха, тази ли ще правя добре. И на другия ден отивам и си я прасвам и си заминавам. А ти си гледаваш ситуацията? Свикваш вече, да. В смисъл, ти ставаш вече похватите, начина по който гледаш веднага, знаеш какво да видиш. Кое е важно, израза, да. Ми да. Кое е гледаш сега какво повтарят ли думи. Имат ли с ръцете, ръкомаха ли, говори с главата ли, намига ли, нали, такива тикови техни. Изучаваш го, да. Изучаваш го, начина на говорене е много важно. Някой няма тръррр, нали, трябва да говориш да, тяхрррр, шиджа, шиша, шива. Някой шекът и какво като искаш, ми кажеш. Нали, почваш, да, правиш всичко абсолютно. Тя имаше зъби големи. Имаше предни два. А, да. Да, има някои хора, не си движат устните и трябва да говориш, правиш зъби. И така говореше за. И така, например, тая стойка манера, пиперудата също. Си я спомняте също голямо. О, да, ще спася идея, пиперудо. Да. Пиперудо! Тя стана актриса обаче, точно завърши, така. Мисля, нов български. И влезна пак в Big Brother беше в да. Един сезон. Сега, много доста е спешна, по-умна беше. Е. Голяма душица е тя. Стойка се казваше, да. Верно, че стойка пиперудата. А този Пацо, боже. Е, Пацо, какво беше? А, ето е стойка. Това е стойка, да. С Пацо ние станахме добри приятели. Това е първата ми стойка. Аз после станах добър приятел с Пацо. Да. И Пацката, и с него се запознахме. Много сме се смяли с него. Защото той Митко ги покани в едно шоу там. Да. И заедно се паднахме. Викам, о, Пацо, той, о, Бена, той ме знае от само от телевизията се знаем. Да. Не се познаваме лично. Това е много хубаво, като видиш някой, дето само си го виждал и вече се знаеш с този да. Човек. Нали? Ти го имаш това усещане. Да. Много, много, с много звезди сме тук, така, да. Не се познаваме лично, като се видим на живо. О, е, се едно се знаем, се познаваме, да. Много е странно усещането, но е много приятно. Много пъти. Да. Кажи ми за Пълна лудница. Пълна лудница, о, всъщност... Това беше хубав всъщност, ситком, да. Понеже, нали, ние всички знаеме, да. но не се представя така. Пацо ли е Жоро Бекама? Какво? Жоро Бекама. Да. Пълна лудница. Да. Панайот ли е? Пацо, от Big Brother. Не бе. А как не? Какво ще ми кажеш, че е Рачков? Еми не, просто е Жоро Бека. Е, не е Жоро Бека. Ти мислиш, че имитира него ли? Това е Пацо. Малко е взел. Какво малко? Та майка му като влезна е същата. Ма той, он е също е бил футболист, да, може би е той, да. Абсолютно също. Даже майка да, му... Да, същия, да. Ето. Майка му като я имитирате... Това е Пацо. Той тук ме опипва за оръжие. Проверявате. Виж ми, очите ми са кривогледи, брао. Много сме смешни тук. Ох, тия тръпчинки си страшна, казвам. Да, бе, да. Ами, малко ми изглежда кръгло лицето, ма нищо. Абе, ти на екран да изглеждам кръгла, пък аз не съм толкова кръгла. Това предполагам, да. Това е било ужасно приключение. Ох, работи. Много сме се смяли, да, и тук големи. Как работите така? Първо онази сцена, прословутата «Спри да мяташ този гьон», знаете, този скетч. Да. Това сме го снимали в два през нощта. Е, айде, 5 часа я снимахме тая топка, как топа, за да я натисни с крака. 5 часа снима това нещо. А пък самия скетч го заснехме бързо. Викам, айде бе, братче, какво стана с тази топка. Оцелия тая топка. Да, ни колко манджа изядахме посред нощ, значи, докато назнем тая топка. Това не мога да го забравя, защото беше много весело. Да. И Геро също беше с нас последно. Той е много смешен топки, ужас. Там аз стои чело, дето... Мале, това, значи, че не съм имала толкова дубли за това чело. Да. Всичко много набързо, каквото почувстваш още първите кадри. И останаха, и те са най-хубави. Ама са ви ги и оставали, не са искали толкова стрикно. Малко после избягахме от тези първите образи, нали, уж се развиват образите във времето. Да. Ма няма лошо, защото... Нали, не мога да тъпчат па на едно и също, не мога да спи на едно и също. Беше смешно, много хубав беше този. Та Пълна лудница, хората, но между другото, са много жадни за хумор. Аз това искам да ти кажа, сега няма нищо смешно по телевизията, всичко е само музикални предавания. Докуша ми е от такива формати, на мен е дошло. Аз... Хората имат нужда да гледат хумор. Хората нямат всички хумор. Предавания махнаха по всички телевизии. Хумор, бе, да. Хората нямат чувство за хумор. А има сценаристи, не мога да кажа, че няма сценаристи, които да напишат. Всички се занимават, обаче всички започнаха с политика да се занимават. Когато идват тук, примерно, идвали режисьори, аз ги питам защо не направят един комедиен сериал или актьори или искат да играят в комедиен сериал. Как аз искам? Няма кой да го напише. Няма кой. Казват, няма добри сценаристи, които да напишат хубав. Затова Маги направи Полицаите от края на града. Да, точно така. Тогава преведаха този сериал, той е испански. Да. И трябва да ти кажа, че обаче техният хумор не е съвсем така разбираем. И тогава Влади Априлов много така приземи
самия да. Сериал. Само ти гледаш. Ние бяхме с смотаната група, нали? Не знам дали забелязахте. Ние обаче тук наблюдаваме новия си шеф, който това е новия ви шеф. Така. Да. И Ниго. И той като се обърна да навиди, ние всички се разбягвахме. Това е сцената, като го гледаме точно. Как ще помниш сцена по сцена? Абе, как нормално? Да не помня, бе? Ти аз знаеш какви смях беше. Браво, това, това беше много голям смях. И добре, тебе ти си играеш с комедия? О, много ми си играе в такива неща, да. Между другото, този сериал, само да ти кажа, има 9 сезона. В Испания ли? Не подновиха, да, доколкото си спомням, не подновиха за нов сезон нова телевизия, а искаха музикално предаване. И затова спря. Не, че ние не сме искали, Маги не е искал и така. Но то започна музикално предаване, ти беше и в него. Да, то и в него. Започна реално маскирания певец на мястото на това. Да, и там бяхме, да. Въпросът е, че 9 сезона до 9-я сезон, това се превръщаше в много яко криминале. Да. Да, в екшън, но не е смешно. Наистина, от 5-я сезон нататък започваше да става абсолютен криминален филм. И беше страшно и накрая оставах жива само аз. Раждах от Зоека. Що го разказваш? Не го разказвай, ако го върна. Няма, бе. Чакай. То няма такъв филм. Трябваше да родя после от Зоека, който аз значи съм минала през всички, се оказва. Което може би евентуално може да се да бъде смешно, но ние не стигнахме до там и толкова съжаляваме всички, че... Като каза Филип, още в началото каза, да. Той играе в много хубав комедиен сериал в BTV, спомнеш си, казваш се домашен... Арест. Аз там съм ходила на кастинг за неговата жена, обаче Майя тогава взе. Имах договор с Маги и не ме пуснаха за сериала, между другото. Щеше да е мега добро. Ами аз имах нужда да играя в такова нещо като актриса, а не толкова заради самите пари и така. Да, просто но искаш. Той тогава вика, не само за една серия я пускам и там играя в една серия с един прас, верно. Разбира се, Лук. Прас Лук влизам, като роднина на фицата да. От някакво село. Аз много с вратата влязах даже, да. Не много харесвам, не се познаваме. Ами да, ние с него 13 години виждали с него. В театър за канала. Сега знам, че прави нещо по един театър, нещо така се опитва ли? Да го възобновява той сам. Той си прави къща, иска долу една големия хол да го направи като... Нещо прави като, свързано да, театъра, такова за концерти, е. За изпълнения, за импровизации. Но все още не може да го започне това. Много хубав проект беше започнен. Аз не знам дали да не се събереме да отидем да му помогнем. Ами той има нужда от пари всъщност, за да го завърши. Ами ето пък и така да потърсим начин да иначе... съберем пари да го направи това. Ни всички... Той ще бъде някакъв вид свободно. Няма да бъде... Ние всички сме решили да му помагаме, нещо. Така или иначе. Аз даже ходих по време на ремонтите, показваше ми, разказваше ми голям мерак тая къща. Той искаше да си живее там, баща му обаче впоследствие нали, там почина и така нататък. Се случиха тези неща. Трябва той се бори да ти кажа. Да видя как му помага. Не знаеш, за къщи винаги трябва пари да си вършиш къщата. Да. Ти си взе една хубава в Троянския Балкан. Балкан. Само до тук не разказва повече. И аз съм до тук, да. Аз я взех. И сега от тук, от там малко козметично, тук кога има малко повече пари, оправяме една част, друга. Ма то винаги трябва. Баба, да няма зор. Ма плануваш ли там да сидиш, да си седиш после след време? И като стана на 85 с бастун и очила, да. Чак на 85? Ами... Сега не ти ли се ходи летата, примерно, по 3 месеца? Ми, аз до тогава ще мога ли да я оправя, бе? Трябва да зелен, хубав Балкан. Много е хубаво. Има извънземните. Какво има? Извънземни имаме самодиви. Самодиви имаме. Виждала ли си някой? Но съм виждала. Не съм ги виждала лично, но там имаме като в Шишенци същото нещо. Се какво правят самодиви? Ами плетат на конете гривите. И? Не можеш да я разплетеш това нещо. Има го това. Това е много специфична плитка. Хоро играят ли? Тя е като раста, обаче. Не знам, само ти можеш да ми кажеш. Но ти вече и ти не можеш, трябва да си арген, за да можеш да видиш самодивите. Попаднеш ли в един кръг с отъпка на трева и с жълто по края, значи си вече в кръга на самодивите. Казва се, че са повръщали. Да, повръщано жълто. Аз имах даже в двора такова нещо. Аз към леле, самодива ми е минала през двора. Да. Нали? Обаче има такова нещо, да знаете. Това. Да. Виждал съм се. Има такива някакви. Те духчета ли са, извънземните слизат да се упражняват в фризьорство ли? Не мога да разбера. Не, брат, само това. Това са мои виждания, разбира се. Но... Има да. Момент, в който се едно спира времето. Не ми се е случвало. И не се чуват ни мухи, нищо не се чува, разбираш. Да. Тишина. Имам една приятелка, която беше на шипка отишла. Така. Викам, нещо се изкарала с гаджи и с един мотор. Рън, качила се догоре до шипка. Да. 7 часа вечерта. Обаче лятно време, то е светло. И вика, седнах там, запалих си, вика, една цигара и изведнъж няма птички, всичко спря. Спира, тишина. Да. И започнала да чува шепоти в ухото си. Да. И вика, човек, казвам ти само. Почнах да се въртя, мисля, че има, вика, някой зад мен. Нали, вика, това си е страшно. Ти, там колко хора са загинали, нормално е да има духове там, нали.
Аз вярвам в такива неща, защото съм виждала такива работи и такива ситуации и съм попадала. Така че който не вярва, нали, няма да му обяснявам дълго. Не, не, разказвай ми на мен, да. Аз вярвам. Еми, браво, но там стига... може да има някой да каже тази е луда. Гаси. Да, няма значение. Въпросът е, че и тя го е преживяла и вика, значи как се качих на мотора, надолу е взела да. Стълбите с мотор, викам как ти съм се убила, такъв страх, чувала е гласове, викове, се... всичко е чувала. Аз не бях сам. Значи го има това нещо, аз не две села. Едното да. Село до другото село, разстоянието е 2 км. Пешеходно разстояние. Да. Обаче в едното село се събирахме в кръчмата, правихме като дискотеки тия младежите се събирахме. И ние от моето село отиваме до това село. Тия 2 км. Решаваме, ще имаме с кола. Келеши. Товариме с 6 човека в колата и тръгваме. Отиваме на дискотека, ушкемска дискотека, там с аверите пиеме и се прибираме. И по път виждаме нещо такова, като самодив. Самодива, да кажем, защото няма пол. И се шегуваме, че това са, сме видели самодива. И почваме, нали, возиме се и почваме да си говорим за самодивите, разказваме история, един разказва, втори разказва, трети разказва, почваме еди какво си, мътим водата по край, да. Какво са това самодиви. И усещаме, че пътуваме вече половин час. И аз викам, пичове, и къде сме, бе? И тях пътуваме за село, викам, пътуваме от половин час. Ние сме на 2 км от селото ни. Значи ви не сте, ви сте пропуснали. Трябваше да сме стигнали. Да. И се усетихме, накрая стигнахме. Усетихме, че сме стигнали за половин час от селото до селото. 2 км с кола. Ние си караме. То е само направо. Няма завой, няма нищо. Вика, в колко километра сте карали, бе? Абе, карахме си, бе. Карахме си, младежи. И после разбрах, после разказах на дядо ми. Няма кръг. Направо няма кръг. Половин час с 2 км? Не, не, не. Как си трябва да си пътувам? После питах дядо ми. Значи времето ми каза, е спряло, имаме... докато сте говорили за това, да. Е спряло. И той каза, че имаме самодиви в региона и каза, случва ми се и на мен като мод, като видиш такова нещо, все едно спира времето. Удължава се път, всичко. Вие се радвайте, ако сте били само ергени. Не, аз се радвам, че бях с хора, защото и до днеска, като се видим с тия хора, им викам, пичо, и до днеска спомняте ли си, че сме пътували половин час? Да. Защото викам, аз сигурно го чувствам много дълго, а по принцип този път е 2 минути. Не мога да го вземе всеки един от колата да разказва. Ми, това е странно, ето виж, това е. Това е част също от тия неща с самодивите. И сме виждали е доста така... пъти оттъпкани от хора в селото е много близо до планината и сме виждали оттъпкано от хоро. Точно. И повръщани. Да. Яйца, то са като яйца, не е такова. Едно жълто е. Самодивите по-скоро. Ги има. Да. Точно като това казва, че. Има го. Това е много странно същество. И аз как така, ти изразени са, какво са, не знам какво са това. И с духове имам случай. Ти имаш духове, случай. Имам, да. Ама какъв вид духове? Хора или. Ми виждала съм, да, вкъщи до хладилника. Бях си легнала веднъж. Да, бе, аз имам навик тъй да проверявам, защото при мен има някакви тези кръгчетата. Извираха от едни балончета, нали. Извират от стените и викам, Боже, какво е това? Ходих да питам. Оказва се, че е някакъв вид енергия. Така? Тоест, наистина има присъствие, но виждах и крилца на някои кръгчета. Тоест, ми дават от едната стена в другата. Виждам сенки някой път вкъщи и само така правя, а, каква е тази сянка, бе, какво става? Как седиш там, бе? Да. Е, аз стоя, обаче веднъж се бях легнала така и хладилника, аз съм в гарсониера, нямам голям... И какво? Двор, това не е важно. Не, важно е, защото хладилника ми е срещу близо до кревата. Да. И аз включвам камерата, светкавицата, също със светкавица, трябва да светне, и снимаш, и те пак почнаха едни балончета. Едно е такива, много балончета бяха и така, и така минаха. Как балончета? Налепени като тия... едно за друго, като някаква форма минаха и заминаха на някъде. Викам, може какво става? И до хладилника виждам едно ниско нещо с бритон. Аз му имам снимки разни. С бритон! С бритон и уста е такава, обаче като защита беше. И аз... И викам, Боже, какво става? И снимам, а ти снимаш, ти не можеш да не снимаш, разбираш ли? Има ли го това снимам, на снимки? Имам го, после ще го покажа. Няма после, покажи ми го сега. Е, не сега. Къде ще ровим, бе? Дай да го видя това. После ще го покажа и ще го пуснеш. Не, няма да го пускам на хората. Искам само аз да го видя. Заснех детенце, според мен, беше някакво. Но каква е историята, му не мога да знам. То няма и как да ти каже този защитост. Освен това сме виждали в надфис в големия театър. Големия театър. Там сигурно остават. Големи. Големия, да, наистина. Да. Еми аз съм от Варна, просто момиче. Какво сте виждали там? Като загасиме всичко, да. Голяма сцена, надфис голяма сцена, и снимаш и на всяка седалка има глава.
Има седящи хора, да. Имам и такава снимка, но трябва да ровя много, за да ти я покажеш. Наистина имаш такива снимки от това? Да, имам един колега, беше заснел това. И аз отидах на вечер с Боян Арсов, хорихме да снимаме. Викам, боже, боже, сега ще изгасиш тук, ще останем сами в този театър. Няма сте сами. Ця, аз съм много смела, ама докато не ми се яви нещо пред мен, аз сигурно ще пукна. Но, вика, мала духове има тук, дай да видим. Глупости, нали? Обаче имаше, пак имаше. И просто... има си ги тези неща явно. Има си останали души на местата. Някои отлитат, някои остават. Някои остават. Така да. Е в живота, да. Също някои порастват, други остават на село. В младост ли си го видял това? Ами вкъщи, да, но в младост. Аз в младост, като живеех, се преместих от тази квартира заради духове. А, пък аз мога ти кажа за духове пък. Не знам, то може. В Разград. Да, младост да не е построен върху някаква... Не, то зависи кой е живял. Гробище. Не знам, не знам. Ето това също. Виждал съм да, и съм чувал в кухнята гласове и аз стоя на вратата и викам, копър, аз поудявам, това са комшиите. И стоя на вратата и ги дебна да ми е ясно, че се чува оттам. Отварям и всичко мъква. Стига, бе. Викам, това вече не е много добре. Затварям. Отивам си да си лягам. Лягам и пак чувам... Вкъщи чекмеджета се отварят, бе, ти какво говориш? Нали? Някой път вкъщи, да, на децата видяха чекмедже се отвори. По мене летя кенче такова консервено от грах. Пълно с стотинки. Това много тежко става по принцип. Пълно с стотинки кенче. Аз лежа в другия край, там все едно където е стената. Някой рептил... Не знам. Оттам това нещо излетя с ужасна скорост. Так. И се удари в стената зад мен. И направи цепка. О, някой ти дразни. Аз пъл, обаче, аз не го виждам това. Бившата ми приятелка тогава с мен лежи. Тя го вижда това нещо. То се опитва мен да оцели. Бам! Пада на земята стотинки. Аз така събуда сутринта. Гледам стотинки на всяка и викам... Не, и викам, бе, какво правиш, ма? Викам, за какво сте били стотинки? Какво правят тука? Викам, това нещо седи е там на секцията сложено, разбираш. Тя вика, не пипам нищо. И това вечерта полетя към тебе. Някой ви е замерил обаче, това не е добре. Па то е само това пръстен от ръката и сваля. Мене на стол, аз седа на стол и стол са колата и е така. Чак, пръстен. Е така са колата ще стоя. Ма ти трябва да направиш екзорсизъм у вас, бе. Какво е това нещо? Късметражен филм? За моята история? Да. Къде, бе? Верно? Да. Аз си разказах в един друг подкаст. Има я? Той е взел там. Намери го това, бе. Намери, това беше в Маус. И вече ме беше трябва да се прибирам след участие. И вечер аз трябва да се прибира в този апартамент. Дето чувам гласове, летат по мене предмети, клати са стола. И един ден седа отпред пред входа в колата с Лъчо. Трябва да закарам Лъчо до неговия апартамент и после да се прибира. И седа и му разправя, викам, брат, не смея да се кача горе. И му разказвам какво става. Той вика, брат, не се качвай. И това е лудо. Аз няма да се кача горе. Не се качвай. Е, качих се. И се случват още такива неща се случваха. И накрая се изнесох изобщо оттам, с целия си багаж заминах. Всичко заминах. Има един бак из боя в гардероба и ми звъниха заекта, вика, аз си ги замия, викам, нищо неща. Дръж си го този апартамент. Не вземе да ги пренесеш с боята. Мислех може си, и те да ти я пренесат. Наши часи мислех, че е тръгнало с мене. Да, може. Поне някаква работа да свършат. Как ще оставиш боята, бе, брат? Бей, мани. Мани, не, това е страшно. Що ми има едни Сандерсонови свещи, се казват. Черни свещи. Аз за извънземни ще говорим ли? Ако искаш, аз също много. Това ми е много интересно тема. Ми аз почти всяка вечер снимам по някоя чиния. Не, и, дей, бе! С младост по планината се виждат как светят, върти се. Това да не ти хвърля някой чиния на теб. Не. Не, ама според мен и на село съм хващала много ниско падат, да, надолу слизат. И в съседното село са кацали, и в нашото село са гонили едно огнено кълбо, е гонило един от нашите там. Добре, кое е това село? Добродан, как? В Добродан? Да. Огнено кълбо? Да, там има едни хубави поляни, да, където си пасат овце и през деня даже са гонили. Едно огнено кълбо е гонило там овчара. И той е бягал, да, и даже са бягали през центъра, тичали да се скрият някъде, а в едно съседно село пък са кацали зад плевнята, били кацнали. Един човек отива към плевнята си и те и се дигат над плевнята и той и въобще беше... Те са в абсолютен контакт там по тези места. Те обичат такива по-пусти, планинските места много харесват. Слави Клашара, гледай бе! Гледай бе, баце, гледай къде е по това! По планините високо минават големи чини, като стадион, толкова големи са минавали. Са виждали мои приятели, които се катерят там, много. Или е там много добра ракията. Беклемета, неща. Или наистина се случва. Връзката е добра. Ракията, ако е много добра. А, ракията. Мария ракията. А некои има ли връзка с тях?
В смисъл, примерно, да му вземат стока, айде да кажем, защото нали казват, че взимат крави от цикози. Не, некои такова нещо не съм чувала, но там има едно Петришко, се казва. Патришко. Патришко се. А ей, там на края на Патришко буквално се качват, излитат във въздуха и се разделят на триъгълници, чини и разни такива неща. На триъгълници. Там ми разказа един много близък човек познат, ми разказва, че там редовно кацат чини и правят разни неща във въздуха. Няма нищо заповедано. Това е някакъв космодрум там. Ми има нещо. Явно по тея полета там аз не съм ги виждала толкова отблизо, разбира се. А ти какво викаш, си заснела тук от Мадос? Ами, заснела съм чини. Абе, даже... дай го този телефон, бебени. Стига с този телефон, пък ти. Да, ами да, минаваше чиния. Ти знаеш ли, аз заснех на една нова година преди 2 години. Заснех чиния, която светят, нали, лампите и така, так, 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 нали, така се въртят, все едно светлините светят. Да. Цък, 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 цък. И тя така се движеше бавно. Огромна чиния, която мина между блоковете, искам да ви кажа. И имаше голяма мъгла около нея и се виждат светлините обаче. И аз с мъдленчето на Марти и приятелката викам, бързо, виж, светлините. И аз снимам, а то не се вижда като го снимаш, защото има мъгла, разбираш, и не излиза добре. А тя видя ли го? Еми, видя го. Е, добре, целият Бог трябва да го види тогава. Ами аз виках, ама никой не излезе. И аз го заснех и пуснах нещо в Фейсбук. Да. И един човек ми пусна от Драгалевци как е снимал чинията, буквално как изглежда, тя е минала над Драгалевци. Искам да ти кажа, че те от Бояна нагоре, там има разни едни полета, където е Духлата, ако знаете, там Чуйпетлово. Там има едни големи местности, където си кацат спокойно и там си имат сигурно лични Барч. Някакви да, бази и такива неща. Ти според мен там някъде си има къде да си кацат и... Как се запали? Ако пуснеш лазер, те ще дойдат при тебе. Да, аз съм абсолютно сигурна. Да, бе. Моля те, казвам ти сериозно. Само, че аз не бих рискувала, защото сега все повече и повече чувам, че не е добре да контактуваме с тези хора. Боже, боже. Как го чуваш? Мога да повярвам, че го казвам по някакви микрофони това нещо. И що бе? Нищо не съм го споделяла така публично. Те ще ми вземат за абсолютно луда вече. Но те са ни взели отдавна за луди. Толкова са зачестили тези извънземни неща, че, нали... Знаеш ли, че точно говори, преди че да почнем... Земята е плоска, знаеш такива неща. Ей, това с плоската земя не го вярвам. Но... Аз го вярвам. Моето извънземно не го вярвам. Имаше една, където да. Имитирахте в Бен Брадър. Моето извънземно, вика, не го вярвам. А, да. Как, на Мусолини. Не на Мусолини, на Берлускони беше гадателка, една българка. Да, и? И тя беше в Big Brother. Ага. И там се случва някаква ситуация и тя съветва постоянно с нейното извънземно, което и даваше наставление. Тя ще се съветва. Да. И в един момент излиза някой от къща там в вибрадъра и казва нещо вътре в къща при всичките и тя вика... Ко? Моето извънземно не го вярвам. Извънземното ви казало, това не го вярвам. Да. Та, и вие сте го имитирали това. Та, моето извънземно не го вярвам. Точно преди да започнем подкаст с теб, имахме с него такъв разговор на тази тема. Mm-hmm. Говорихме точно за тия за извънземни, че все повече контакта става все по-силен. Между сега другото... има някакви открити досиета, влиза се спокойно, може да видиш колко постъпления последния месец, като за последните 5 години все едно. Толкова много за един месец се появили такива паранормални... Казах ти. И, разбира се, извънземни. И особено тези с рептилите много се обсъждат, нали? Но това да. Са теми вече, които са... Тия другите неща, примерно регресии и такива неща, следиш ли? Ами интересно ми е, ама не съм правила регресия. Да, много ми е интересно. Аз съм правил. А, и какво се прави? Аз съм правил. Ами лекувал съм си, примерно главоболие, такива да, неща. Да, и какво ти правят? Връщате... Никъде не те връщат. Хората смятат, че това е някаква тежка хипноза. Тя хипнозата е на 3 нива. Алфа, бета и тета. Тоест не заспиваш? Не. Аз даже ходя до туалетна. Ако ми се доходи, ходиш да пикаш, връщаш се, продължаваш. Няма никакви проблеми. Това е алфа хипноза, много на много ниско ниво. Както и де, исках да ти кажа това нещо. По принцип има обсесори. Я мъртви хора, я стари животи твои, които остават в теб и управляват сега живота ти. Не го управляват те, но... Нали, примерно помагат, добре. Помагат, понякога пречат, нали, зависи. Да. Последно време. Аз също го имах. Uh-huh. За да ги изкараш от себе си тия неща, които ти водят до ягова боля, до странни мисли, до всеки глупости такива, в регресията, когато си под тая хипноза алфа, ти ги виждаш под някаква форма. Ако е човек, примерно, който ти е станал обсесор, ти го виждаш него, разговаряш с него. Дали е истина, дали не, се тая. Разказвам какъв експириенс. Последно време всички виждат някакви дракони. Аз, например, имах на последната си регресия дракони. И
И трябваше да ги разкарам тия дракони от мене. И бях такъв, даже по време на самата регресия, казвам на човека, който води регресията, викам, абе стига, стига, дай да спреме, какво е това? Аз не виждам някакви дракони, викам, някакви страшни глупости виждам. Викам, това не отговаря на това, дето искам да направя регресия за него. Давай, вика, давай да караме. Караме ни, аз оттекчен от регресията. Викам, това няма ми помогне изобщо за това, дето имам проблем с него. Карам обаче регресията. Бе, само с дракони говоря. Дракони, дракони, дракони. Той е дракона ми вика. Това викам, брат, ако ни види някой, ще кае, ти си изпърдял тотално. Не, че не съм, но това па е птен. И въпреки това, за да изкарам тази регресия, тя е час и нещо вече я карам. Само за дракони говоря. Три пъти викам, дай да спрем, дай да спрем, дай да спрем. Изкарахме регресията. Оправих си проблема. И след това човек, който ми води регресията, ми вика, в последните 3 месеца ти си ми 20-ти човек, който идва с дракони. Викам, как така? Той казва ми, всички хора виждат дракони. И говорят за извънземна сила, която им се появява като дракони. И, да, и рептилите, значи. Не знам какво е. Не знам. И аз видях нещо като дракони. Ма какво значи такива те, дето летят? Виждаш ги, както ти си ги, както ти ги виждаш. Едни могат да ги видят като дракони от праисторията. Други могат да ги видят като анимационни дракони. Няма значение. Виждаш дракон. Да, аз виждах дракони, които бяха полуанимационни. Затова бях такъв, бе, дай да спрем с тази глупост, бе. Ти си мислиш, че си откачил нещо. Викам нещо не се получава, нещо си измислям някакви страшни глупости. Факт обаче, че проблема, който имах, после се оправи от тия дракони. Оправи се това нещо. Но това е... Може би се махнали от тебе. Да, де, то това е идеята, да ги разкараш. По присъствието на такива неща, които се появяват, я като дракони, като някакви динозаври и различни видове такива, това са намеса на повече, когато има извънземни сили. Имаме. Да. И както ти кажеш сега, в последно време има най-много хора, които са обадили, нали, там сигнализират за присъствие на извънземни, на НЛО, на еди какво си. Има. И очевидно тия неща идват на Земята и не само под физическата му форма с чиниите. Uh-huh. Очевидно идват и по друг начин. Виж, влизат в хората, като обсесори. Ами аз съм виждала, нали, как един човек минава, бута друг човек, той е дето пада, от него излиза... как се казва? Все едно, че излиза от него. Така го наричаха. Това си го видял. Рептил, който тръгва срещу оня човек, обаче той човек тръгва да се изправя, дето е паднали, дето рептила е излязъл от него. Да. И пак влиза в него, човека става и тръгва. Връща се. Просто те се вселяват в хората. Обсесори. И то... Да, и затова те разбирам за какво говориш. Според мен те отдавна така се избират тела. Отдавна се извънземни. Да. Затова се говори за Бионс и за тези Онес. Чували сте, нали, тези неща? Да, аз съм чувал, че самите тия рептили, които влизат в хора, които... Нали, в хора. Самите хора не вярват в рептилите. Самите как те ще не вярват, като ще се издадат, че са там? Ма те не могат да не знаят. Виж, аз как не знаех, че неки дракони глупости в мен. Това разбира се, не знам каква е самата истина, но виж, това е интересно, че те са били при тебе. Ма много странно. И по-леко ли се чуваш сега? Като? Много. Много. След... Значи, обаче аз бях извадил. Такъв, аз бях такъв, какви са тия разгонил глупости, тотални да. Дракони. Виж, неки страшни глупости. Обаче, това, да. Обаче и така, каза ми, че и така се появяват извънземните. Идват не само с чини и еди какво си, има още по-напреднали цивилизации, които пък пътуват така, без тела, едва ли не. Mm-hmm. А ти къде си го видяла това? В телевизия? Не, клип? Кое? Да, в клип го видях. Е, това клиповете не вярвай. Това мога монтираме, мога направим винаги. Ми изглеждаш истински. Абе, те всички неща изглеждат истински. Аз съм много загубена, значи. И аватарите изглеждат истински, така че това не го вярвай. Да, да. Твоето извънземно. Това не трябва да го вярва. Ама тебе вълнуват ли те тия неща? Ми вълнуват ми, да, аз харесвам. Кажи ми какво стана в Натвис, като ходихте тогава. Дали снимахме, като снимахме? Да. Ми като снимахме. И кой имаше... ви пусна изобщо да го направите това? Е, ма там ние си влизаме сега. Там има ученици, които играят, нали, ходим, гледаме. Примерно, и така, и останахме сами там, просто снимахме, само излязахме. То не е нещо да заемаш залата или да сме някакви, да ни изгонят. Да. Те ни познават хората едвали. Там, да. Пък и аз съм срещу Натвис. Да. Сина ми доскоро учеше там, така че няма кой да ме спре, ако нещо реша да видя, да питам. И добре, да вие като снимахте, на снимката ли излезнаха? Или в последствие? На снимка излезнаха, на всяка седалка така имаше бяло. Да, и лица не... имаше... Абе, много е страшно, ти кажа. А във Витис не един човек е загинал, честно да ти кажа. Има и хора от прозорци, скачали и такива. Една вечер бяхме останали да репетираме, като бях във Витис. И чуваме, и седнахме да си починем, ама ни се криехме под сцената. Минава портиера, загася насякъде. Той като слезе долу, той не се качва повече. Да. Ние си цъкаме и си продължаваме да си репетираме, ама тихичко. Да. И бяхме отворили прозореца и седнахме така... Тя, нали, е малка сценичка и тук е балато, където сядат всички, да, нали, с наседалки. И бяхме седнали така вече, ма то 3 часа беше.
И чувам, и виждаме как, защото той имаше диколин на сцената сложено. Какво и се вижда как, еми, нещо като твърд плат е такова, дето стените се облепят също такова нещо. Добре. Релефно едно такова. И виждаме как едни стъпки потъват. И се чува, защото там до много диколин. Стари дъскички, нормално. И се чувах скрът до прозореца, едни стъпки отидах. И ни само се хванахме, ще останеш във Витис ли? Знаеш кога ще остана повече да рецитирам? Ако ще да се излагам на изпита. Мале, като видяхме това нещо, и тези стъпки отидаха до прозореца и се върнаха и ни... Викам сега и не можем да излезем, трябва да останем до сутринта, защото портиера ще ни направи на нищо. Абе, да го пуха портиера, излизам веднага. О, не, не. Вераш ли? И ние излязахме в коридора, седяхме. Знаеш, какъв страх беше това, беше страшно. Викам, боже, боже, тогава нямахме такива телефони да снимаме. Ето, още пейджерите да бяха така на модъл. Няколко човека разподелите експириенса заедно поне. О, ужас, ужас, беше много страшно. Пък в Разград ми се е случвало също. Отивам да репетирам и те ме слагат в някаква къща, която уж била за актьори, за гости. Да. Техните актьори живеят тая къща. Тя е някаква стара турска къща, която всички са починали, вероятно, защото театъра е купил и се оборудвали да направят баня, стаите, с две легла. Да. Качиха ме на последния етаж, съвсем сама в цялата къща. Той е третия етаж, или четвърти. И аз сама в цялата къща на етажа, заключих си вратата, банята, имах баня и стая с две легла. Да. Ей, аз так му си, нали, събляках си, нали, такова, сложих си гуменките пред другия креват, там си сложих нещата и багажа и по едно време почнах да усещам някакви такива неща, докосвания. Значи човек, взех си шала, увих си цялата, взех си телефон и започнах да снимам. 16-17 клипа съм направила на... Буквално извираше стената от тея балончета, които ти разправям. Това ми беше първият сблъсък с балончета и от тогава почнах да... И така, и имаше 4 кучета в задния двор. Не спряха да лаят от 3 до 4. Те ги усещат. Не спряха да лаят. И балончета. Аз съм се легнала на този креват, там си бях оставила нещата и гуменките. И съм се увила и снимам и аз... И усещам тук как ме пипат. Някой ме пипа, бе, разбираш ли? По едно време почнах да виждам едни такива дълги. Едни дълги неща прилитаха. И аз, майко мила, къде ме оставиха тези хора в някаква стара къща, всички тук са върнах. Малко голям страх беше. Голям страх беше на сутринта. Аз не съм спала и седях. Станах сутринта, измих си лицето, обляках се. Обаче как се обляках, в смисъл? Аз ще се обляках, обляках се, обаче гуменките ми бяха пред моето легло. Аз не съм мърдала от леглото, бях се завила с шала и седях до сутринта така. Те бяха пред другото легло? Пред моето легло. Аз ги бях оставила отсреща. Бяха преместени. Аз не съм пипала въобще гуменки. Разбираш ли, смисъл, аз съм ставала. Тия балончета, ти ги виждаш всеки път. Голяма енергия, това е някаква енергия има. Или на починали, останали в къщата. Не, това са нормални неща, може би. Просто не е пречистена къщата, според мен. Те просто са и направили ремонт и мислят, че е чиста, пък то трябва и духовно да я пречистиш. Трябва да осветиш тая къща, да дойде, за да вкараш нови хора. Нали? И старите хора да се освободят. Но както идеята, там и аз с куфъра пред вратата, те ма бяха заключили, нямах и ключ да изляза от къщата. И седях пред вратата, отключиха и аз, така, сега ако не ми вземете хотел, аз си отивам в София и няма да остана въобще да репетирам, викам, тук в тази къща никога няма да спе повече. И си тръгнах, и тръгнахме пеша даже, взеха в хотела и аз казвам, да с хотела има ли? Ти вече, нали, като си... Вече много съм, да. И почнах да снимам, там прилитаха от тези продълговатите само, но не ми, никой не ме докосваше. Поне заспах. Ужас. Бе, ти виждаш но кръчета. Явно не вредят сега, но просто те докосват. Това е неприятно. Това взима от енергията искал ти. Да ми... Те не знам. Това му е била преподавателката. Не знам, ама то, такива стари къщи е нормално да има такива работи. Според мен ти ги виждаш тия работи. Ами може би... Това те... значи, че мога да си пътува с теб. Също чиниите не всеки ги вижда. Аз разбрах това. Не на всеки се разкриват. Не всеки може да ги види. Не всеки. Добре. Не звучим добре, да знаеш. Не звучим добре. Ха-ха. Значи вече сме изпляскали. Ти ходиш на регресии. Аз съм яко изпляскал. Ти направо ще ни... Не ме интересува. Тия кръгчета, които ги виждаш ти, да. И тия черти, според мен това го виждаш само ти. Някак си това ходи с тебе, да, някаква дарба. Или е дарба, или това нещо конкретно ходи с тебе. Ми не знам дали мога да лекувам по нея, ако можех. Ами може. Да излекувам кучето. А кучето ти... Абе, защо тия неща се случват винаги в 3 часа? Бе? Има някаква дупка. От 3 до 4 има някаква дупка. Има нещо. В която нещо се случва там. Някакъв портал. Снимала съм и портал. Аз ето, лично за него съм говоря. Снимала портал. Луната е тук. Викам, бе, каквото и голямо нещо като луната, бе. Колкото луната беше поне за моето зрение,
още едно нещо, което като го приближих, то започна да се върти, в средата имаше жълто и ей така се въртеше. Това беше абсолютен портал и оттам влизат. Аз ви казвам, че ние много неща не знаем и няма как да ни кажа. Не, това го виждаш ти. Ами не, е вярно. Аз съм го снимала, ще го покажа и съм го пускала и на колеги и на такова и сме си говорили. И те го виждат и те? Ми, те го виждат, на... Е, на видеото го виждат, да. Ти трябва да си лягаш по-рано. Не мога. Да, ама се будя много. Аз някой път от преумора не мога да спя. И... Да, и аз от преумора ставам и ставам на продавница и пашвам. А, я да видим, тук има ли извънземни. Ти си ги викаш, бе. И махам. Аз ще подаря лазърче. Не, благодаря да ми кацнат някой рептил да ми се озъби. Не. Това ами добре, вече тогава... съвсем няма да заспя. Искаш да ми кажеш, че то неистов интерес не е от тебе. Те ами не, аз съм виждала, да, провокирана съм да виждам тези неща, вероятно, по някакъв начин, за да ми правят впечатление, пък чак толкова, че да говоря за това. Именно. Сега сина ми въобще не вярва в това, той не вижда нищо. Глупости, това е звезда, но това било вечерница. Викам, погледни вечерницата как се върти, аз съм виждала такава вечерница. Да. Второ, вечерницата не е ли рано сутрин да я виждаш? Не, вечерница ми... Зорницата. Зорницата. Да, да. Това било зорница, ми каза една с нощ. Аз викам, това е вечерница. Викам, ако е вечерница въобще, защото виж как се върти. А то беше толкова близко, да, това нещо до... Но тя не е до... Снимала съм цял кораб над един блок с лилави лампи, така триъгълно тук, продълговато. Е, давай отпред... то телефон. Некви такива... Ем, сега ще видя къде ще ги... Вади то да ги то гледаме телефон. Тук, той въобще не е тук, този телефон. Това е... то телефон е... Трябва да го изпратиш някъде. Но ти от нас, а ти имаш повече информация от тях. Ме блокират. Не, това... Що ме, наши на колко много хора се чути тия неща и никога никой не... Мислех да пратя на този човек, дето прави тези изследванията за шишенци. Сещаш ли си тези... Не да клашър са ми как бяха. Май те бяха. Е, така бе, Слави. Той Слави, аз нали това му викам, Слави, гледай. Да, да. Това му викам, Слави, гледай. Аз мога да му пусна много снимки, но... До разказ толкова смисъл, аз мога да му ги покажа, обаче ако дойде в младост и заседне в полето, може да види много неща. От понякога излизат от там, понякога от планината. Слави, другарио. Албена. Слави, здравей. Трябва ти, Албена, и отидете направете мега яки. Аз му гледам видеята на него, обаче. Той всички му ги гледат, той е много готин. Обаче те са чули сватбата в Шишенци, което е баси да. Ужаса. Ма не знам дали верно се е чули. Въпреки че те имат там. Ми имат някакви тумба-лумба. Не вярвам да са женят всяка вечер. Но по принцип и не е нужно да е сватбата. И самодивите така правят. И самодивите са като на сватба. Ох, не знам, аз съм сложила на село, пред, от вътрешната страна на къща съм си насипала морска сол. Аз това ще само да ти кажа, че аз съм да насипала и във всеки ъгъл в къщата съм сложила в станиол морска сол по три кристала. Да. Съм сложила, аз лично съм го направила. Първо против уроки е супер, защото там има всяки хора, нали знаеш. Викна ли си поп да ти освети? Не съм още. А, глупости. Ми не съм се задържала за много време. Е, няма нищо, какво трябва аз, да ми да ти освети. Аз докато го викна, той докато дойде, аз съм си тръгнала за сол. Сагам морска сол. Нямам време да оправя много неща заради това време. Но сега ще видим, лятото ще направи много неща. А във Варна, как стоят нещата с тебе във Варна? Варна няма как. Там... Нямаш вече... Не, там нямам къде да преспивам и буквално по турнета, така се виждам и с роднини, и с настойниците. И с... Не е ли странно да си ходиш в родният ти град и да си в хотел? Оф, ами странно е, ама някой път така се случва. Предпочитам така, отколкото да живея под наем тук в София с детето ми. Да. Така си купих апартамент, като продадах във Варна и така малко. Коя публика ти харесва? Имаш ли публика ти харесва? В чужбина, като ходите, в примерно кажеш, Варна е много ми е приятно, там са мои хора. Не, просто зависи от спектакъла. Не мога да кажа, че имам любима публика. Тя всичката публика, като се забавлява, е любима. Добре. И като ти се радва. Да. Харесвам спектакли. Ликува, не радва. Защото ликува. Те даряват на хората много смях. Да. А това е много важно. Защото, според мен, драматичните спектакли не се пълнят много точно, защото защо драма? Защо драма? Този живот е толкова тежък за всички ни. По-добре да е нещо леко, такова. Да, но нали драмата възпитава. Нали драмата е силният... Да... Не знам, аз не защитам. Казвам какво съм чувал. Аз също бих искала да изиграя нещо драматично, но не искам да разплаквам долу хората, просто да ги накарам се замислят. До такава степен искам драма. Можеш ли през комедията да ги накараш се замислят? Естествено, но не забравяй, че най-добрите драматични актьори са комедийните актьори. А защо тогава смятат, че комедията е лекия жанр? Поне не знам, съм чувал от натвищи. Това много ме дразни и мене също, да, че подценяват хумора в България. А то не трябва да се подценява. Хумор много трудно се прави, много трудно се играе. Много е трудно да изведеш хумора в някакъв текст и да го предадеш на хората и те да се разсмеят. Това е много трудно нещо. Това е изкуство буквално. Докато в драмата излизаш, казваш нещо сериозно, разплакваш се, разбира се, трябва да си искрен във всичко, което правиш. То е също много трудно, но хумора е много по-труден. Много по-трудно е да разсмееш.
да намериш думите точните, с които да накараш отсрещния човек да те възприеме. Има ли в... И тогава си носен на ръце от публиката. Иначе не. Имаме много добри комедианти, особено да. От преди години. Има и такива драмолюбящи хора, което е супер, ценители на високото изкуство, но не забравяйте, че то изкуството е едно. Тоест, хумора също е изкуство. И някой казва, ти играеш халтури при скетчове. Няма такова нещо. Няма такова нещо. Дори за едно участие актьора се готви 3 дена, аз не спя 3 нощи за това участие, примерно. Защото ти трябва да научиш абсолютно нов текст, абсолютно различни хора, по различен повод се срещаш с тях. Трябва да предадеш техния хумор, специфичен за тях, за да ги базикнеш, че те да те възприемат. Че... Това е много сложно нещо. Това е много сложно нещо и много така... Говорих си наскоро с Рачков по телефона. Не помня какъв беше повода. И той му вика, а ти къде си? Аз бях в Габрово. Викам в Габрово. Викам имам участие. Той... Аз ги спрях. Много вика трудно. Да. Сам разсмива жиках такива хора. Има дни, дето не ти е. В живота ти случват някакви неща. И е много неприятно, вика, да си шут в голема компания. Вика да си ти платили да си шут. И Рачето се отказа от тия неща. Мислиш ли? Ами така ми е казал, не знам. Не знам. Ами каза по телефона. Вика, не съм го виждал отдавна, често казано. Да, не чак много, ама не знаех, че се е отказал. По принцип той, понеже е много всеотдаен, а това е много уморително. Да, ти да си на стоп пред хората, да гледаш това, да закачиш оня, да кажеш тези приказки, пък да четеш, да погледнеш до къде си, да кажеш това, да кажеш онова, има задължителни неща понякога. Това са много трудни неща. Това трябва вниманието ти да е на 100, второ след това си е така уморен. Просто, второ той не е вече на 20 също. този опит, тази умора вече има натрупване. Да. Тя не е само да си се наспал и да отидеш вече, не съм изморен, ще го изиграя на 100. Не. Това хумор е много трудно нещо. Аз това се опитвам да обясня на много хора. Жалко, че тук в България не го възприемат хумора като сериозно изкуство. И затова сатиричния театър пък има страхотни постановки. Искам да ти кажа, че в сатиричния театър има сатира. Да. За която много колеги и тези оценяващите не знаят. Не са дошли дори да видят, че има добри колеги в сатиричния театър. Нито са награждавали само много хора от сатирата. Не знам, не се оценяват, просто не се оценяват. А това е най... Между другото, искам само да ти кажа, без да преувеличавам, сатиричният театър е най-добрият театър в момента. И го казвам съвсем искрено, не защото аз съм там, и защото еди кой си е там, и кой е директор, и кой е еди какво си, няма никакво значение. Той е най-добрият театър, първо защото наистина директорът ни се погрижи за всичко. Да. Всичко е с хубави седалки, имаме ремонти, тоалетни, имаме климати, който извежда мръсния въздух, карва чисто нов въздух. Това е много важно нещо. Имаме сертификат за това, че сме най-добър театър, с най-добри техники, с всичко. И ние извършваме много добро изкуство. Но ти казваш, че и актьорите не са по-слаби от самия театър. В никакъв случай. И вадим постоянно по 4 премиери, буквално на сезон. А това никак не е малко, защото другите театри вадят по една премиера на сезон. Ти сега имаш премиера. Аз ще имам премиера април. Края. Да. И много хубава, весела, смешна премиера ще бъде за много смешни хора. Как се зове? Луди завръзване се казва. Буквално. Ще разкажеш малко за нея. Може ли? Или... Ами още не смея да казвам. Може би малко по-нататък ще съобщя по телевизията. Сатирично. Това, но да. Това телевизия, няма хоща телевизия, тук при мен. Интересна роля имам. Буквално нещо като контролиращ човек. Другите, да, те са някаква група от лудички, хора с проблеми, не луди, но луди за връзване сме си всички. Да. Излиза така накрая. Това трябва да се види, защото има една много яка врътка вътре в спектакъла. Калин Сърменов е режисьор, между другото. Да. И аз съм много впечатлена от това нещо. От самия Калин, който е много добър режисьор, се оказа. Много подготвен, много помага. Той не беше ли директор на сега? Да. Ни благодарение на него сме напреднали доста. Много хубави постановки има, много весели. Криво разбрана цивилизация. Си играе мама Злата, заповядайте. За винаги. Много е весела постановка. Да. Така че ви поканих всички мои постановки и изневери в повече играе все още. Ма нека. Да. А стендъп комеди ще направиш и сама. О, не, нищо. Аре, де! О, не. Аз играя сама жена, сама почти. Абе, да бе, ма, това е... Ето криво разбравиш на какво чудо съм. Ти играеш на това... Колко съм изморен тук гледам. Аз когато съм я гледал тази постановка... Ами виж сега, нашия прочит е много хубав. Николай Орумов я направи. Той има страшен хумор носи, да. И много хубаво екипа се спои. Пак танци народни. Аз играя народни танци, като разпрана с... Да. Да. Знаеш, първият ми път, в който видях Николай Орумов, беше
в Дунав мост. Да. Мали пиеше кръв от петел. В кофичка от кисело мляко. Аз съм го виждала и в граница друго да правим. Тогава бях много впечатлен от него. Той тогава играеше мъжа на Цветая. Много ги умей. Да я вземе. Ето утре има премиера пак Ники Орумов. Изкарват Милионера. Милионера се казва. Сатирата, да, нова пиеса. Много хубава, много красива. Много красива и облекла. Имат много хубави пиеси. Има. Костюмите са много важни. Много бе. Са важни. Е много важно. Ами виж сега, публиката иска да има декор, да има костюми, да е цветничко, да е живичко, да е смешничко. Да. Това иска публиката. Не иска черни драми, тъмни осветления, никой да не се вижда ти или си. Аз съм. Нали, тези неща отдавна вече някак много арт нещата. Да, ма на това нещо наш какво казва. Те не искат, че народът затъпя. А, затъпя, защото не им разбира тяхното изтъпяло изкуство. Не. Аз мисля, че се подценява хумора, пак го казвам, и не ми харесва, че няма хумористични предавания за широката публика, защото повечето стоят пред телевизора. Ти не можеш да отидеш до Бусманци да изиграеш всеки път пиеса, да. Ти играеш по-големите градове, за да ми събереш повече хора. Хумористично предаване, виж какво направихме. Да, ти много хумористично предаване направи. Да. Поздравявам те. Благодаря. Аз имаш ли диамантен гоблен със свой или какво искаш? Не, двамата. Ами да, един ден, надявам се, аз да имам по телевизията малко да се открехна, да се отворят, стига толкова новините, само смърт и драми, и на мен ми дойде до гуша и на мене. Радвам се, че ти го кажеш, защото си викам, аз сигурно съм станал много претенциозен, но и на народа май му е писнала вече от тия драми. Бате, и, не, филми, драмата тежки, е малко повече в живота, затова аз лично съм се ориентирала към хумора, а и хората ме профилират. Мислиш ли, че хората имат чувство за хумор? Аз имам страшен проблем с това. Има, не, имаш ли такова чувство? Нямам чувство за хумор. Сега, да, има някакво изтъпяване на хумора в някаква доза, то но си има и хора, които правят хубав хумор. Има и хубав хумор. Просто ти трябва да намериш хумора, който ти отива. Е, това може би. И да се занимаваш с него. Хуморът, който ти отива. Това да, е аз ключа. Обичам черен хумор, харесвам английски филми много, те имат страшно черен хумор. Страхотни пиеси правят, вече започнаха да се превеждат много пиеси, френски, английски, хумор. Да. Много хубав хумор, аз много харесвам. Какво говориш? Ти гледай Смърт на погребение и повече не ми говори. Така ли се казва? Гледай филма Смърт на погребение, да видиш колко. Кой е най-смешният актьор? От българските, да. О, от българските. Може да включи Кал Янчев и Парцалев, може всеки мога да включи. Парцалев. Нали? Да. Е, добре, моля да кажеш, че този човек че не е добър актьор, при положение, че знаеш ли кой? Георги Русев ми е много любим на мен актьор. Натка Тодорова също ми е... Нали знаеш коя е Натка Тодорова? Не знам. Еки ме! Сещаш ли се този филм Дами канят? Да, Дами канят, да. Е, тази дето го гони. Еки ме! Те там всички го гони. Една едричка. Тя ли е? Е, това е Натка Тодорова. Да, те са, има две сестри и една друга, която идва и го кани с цигари всеки път. Да. Това ли е тя? Да. Искаш и Кент. Да. Дето му дава бели бъбръци от петли. Да, точно така дава. Е, не знах, че се казва така. Е, така, тя почина обаче. И той Георги Русев също. Но Георги Русев ми е любим на мене. Това са ти... И още е филма Топло. Да, виж. Филма Топло. Моли си се. Не си върки там. Лолова ми е любим, разбира се. Стояна беше голяма работа. Абе. Сега, тяхното време вече то отмина, но те оставиха страхотна следа. Легенда. Аз се страхувам за нашето време, легенда. Каква следа ще оставим с този вид хумор, който в момента тече. Надявам се да се родят хубави сценаристи, нали? За да изведат хубави неща от този живот, да изведат да и да ги изкарат. Хумор, да, хумор. Ето е Стоянка. Боже, колко съм рошава тогава пак. И тук сме се спектакъл и... А тя като кукла беше тук, накрая почти, между другото. На колко почина? Последни 90? Месеци бяха тук. 90 и нещо, на колко почина, извинявам. Тук викаше свеше, без да мигне пред едно огледало, милата ми. Викам Стоянки, искаш една водичка да ти донеса, нали нещо? Не искам повече нищо. Викам, и как му една вода ще изпиш, какво начин иска? Аз гледам да я връщам, тя забива на друга, да е явно нещо, не беше на кеф тогава. Но беше като кукла, виша, винаги гердани, червило, винаги, гримирана, направена. Това не може да въобще да... Това са велики личности. Да, така е. Добре, че успях да се снимам с нея. Играла съм с тях, пътувала съм с Кал Янчев с нея. Играли сме, докоснала съм се до тях. Разбира се, Парцалев не успях. Но Кольо Анастасов също ми е много любима. Извън ролите, Кал Янчев беше ли забавен човек? Да. Нали? Ма той постоянно. Те такава гилдия бяха всички. Много шагубини, много.
те владееха един хумор, който... Аз, между другото, съм носителка на този хумор. Смея да го твърдя, защото съм живяла в това време. Баща ми също беше хуморист. Най-известните, да, ама най-известните естрадисти бяха във Варна с един Илия Пенев, той беше пълничък, а пък баща ми беше Клощавия персонаж и той пишеше материали, постоянно си разтакова много. Те имат страшен път естраден. Тогава се казваше Естрада. Ще извика и двама актьори, вика за Естрада. Ей така се казваше на времето. Да, и те правиха много естрадни номера. Ходиха по разни заводи, те ги събират да им празнуват. Предприятията, да. Това беше хубаво време, пълно време. Имаше банкети с сандвичи, с краставички. Това си спомням, аз под масата права ходих, разбира се, и само се замервахме с някакви сандвичи с децата на актьорите. Ние си бяхме гилдия. Ивайло Калоянчев има една много хубава идея да събере децата на актьори известни. Известни от сатирата, може би. Не знам какво точно визираше, но деца на актьори и да направим една пиеса. От децата на актьори, които са били в сатирата. Да, беше много хитро това като идея. Надявам се да не се отказва. Викам, ари бе, Ивайло намери пиеса, сега това му казвам и играем добре, заедно. Добре, ти като си носител на този хумор, пиши ти, що искаш сценаристи? Как да пиши ти? Кога? Кога аз съм постоянно някъде нещо. Да, ти децата и това е извънземно. И школата ми взима, да, много мисли. Така. И все пак трябва и да се изкъпя, нали? Все в един момент. Школата е много красиво нещо. Поздравявам те за нея. Надявам се оттам да създадете ти и после надвис, да създадете нови актьори, които ти да горди ако ме слушат, ако ми се доверяват, ама те много клас, отсъстват. Много са... Ако ти дадат клас в надвис, ще вълзиш? Не искам. Да. Предлагали ли са ти? Не. Там трябва да държиш някакви доцентства, някакви неща. Аз нямам време за да по-свободен човек си изграждам като голяма професорка в надвис. Но имам много опит, който мога да предавам. Ако те не го оценят като асистентство, няма как да приема. Пък и там, не знам. Мисля, че там още по-зле ще бъдат нещата. По-добре да си имам аз моята школа, тези деца да подготвям, а те да ги доподготвят за живота и така. Иначе аз ставам за такова нещо, буквално. Имам какво да дам и да предам. Аз подготвям за надвис постоянно. Ето сега вчера ми се обади на момиче. Така че... Желая ти успех с това. Желая ти успех и с кучето. Ох, дай Боже, се оправи. Боже. Там с крачето да се оправи всичко. Поздрави на Мартин и на неговата приятелка. Прима, ако я спомена, аз нямаше да я спомена, но ти я казвам. Мадленчето бе, да. Как? Поздрави и на нея. Да са ти живи и здрави. Марти, само да те радва и тебе, и мене, да го гледам и да играе. Вече играе. Да, играе в Шекспир. Много хубаво. Точка, да ги гледаме и да им се радваме. Погледни сега, кажи ми, кой тук е най-младия? Аз. Кой е най-откачен? Ето го кученцето, да. Рамбо! Той тук отвървени от слънце се е уморил и само го влачеме, братче. Вика, мога, за какво взехме това куче? Само го носим. Какво е това нещо? Обаче, виж какви поляни. Тучни. Да. Това къде е? Това да не е горе? Много кърлежи също. Да не е селата горе в, много... това, в Троянския. Да, това е от над къщата ми. Има големи поляни, ливади. Няма ли някоя къщичка деца продава там? Има бе как. Да ви да ясно си взема нещо. Ма заповядай. Извънземни малко се предснявам там. А, те не влизат по къщите. Там има и други извънземни деца влизат, които ще дадат бой. Ще нафъргаме сол, а за тия не знам какво трябва фърлиш. Аз за това сол фърлям навсякъде по градите. Ще сложа ток, аз ще пусна накрая ток. Гледала ли си един филм Spider Week, се казва? Не още. Spider Week? Не още. Spider Week трябва да гледаш. Там са опасали цялата къща с сол, да не могат да влизат такива. Но не се спали. Някой ако се спъни и прокара път. Няма, не могат. Като има сол, не могат. Бяха направили кръг около цялата къща Spider Week, много хубав филм. Ако не сте го гледали, гледайте го. Благодаря, че ми беше на гост, изкарах си повече от невероятно. Имаше хиляди теми, които обсъдихме. И беше много смешно. Наистина си права, носителя си на ония хумор. Продължаваш да го носиш. Абе, дами и господа, благодаря ви, че изгледахте това. Абонирайте се. Казах ви, че ще бъде след много време. В началото, ето, беше след доста време. На гости ми беше, надявам се, и така да бъде, вечната Албена Михова. Благодаря ти много. Благодаря ти и аз.